Добро утро! Денят започва. Аз съм Кристина Христова. Днес до 9 ще ви правим компания заедно с Юлия Наева, Иво Бързаков и Влади Ковачев. И с мен ще започнем заедно този ден, за да бъде той успешен и усмихнат, разбира се, пожеланията са и от редактора на предаването ни днес, Васил Детелинов. Различни, важни, любопитни теми сме ви приготвили, но подробностите след малко. И тъй като се замислих за името на Влади сега, за да му се реванширам, първо на него ще дам думата. Здравей, Влади, какво ще бъде времето днес? Здравей, Христина. Днес ще бъде предимно облачно, ще бъде малко по-хладно в сравнение с вчера. В момента температурите са малко по-високи, обаче и в близките дни ще предстои едно захлаждане още в неделя, след това и в началото на следващата седмица, но да оставим малко подробности за прогнозата. Да. Какво ще бъде и какви ще бъдат акцентите в новините? С една дума, протести. И по света, и у нас. Ще започнем с равносметката от изминалата 77-ма вечер на демонстрации в столицата, които преминаха без напрежение, така да кажем, без инциденти. В Беларус обаче се стигна до сблъсъци между полиция и демонстранти, които за пореден път излязоха по улиците на столицата Минск срещу президента Александър Лукашенко, който междувременно, знаете, положи клетва. И в Съединените щати протести срещу расовата дискриминация, така че да обобщим, това е за сега в първата ни емисия новини. Протестни 24 часа. А какво е в спорта? В спорта ще си говорим за това, което ще се случи в днешния ден. Мача между ЦСКА и Фариорски острови, тим от Фариорски острови, става дума за Б-36 Торшавен. Армейците са готови за дуспи, готови са за продължения. Според Стамен Белчев шансовете са 50-50. Но ще видим в днешния ден какво ще се случи. Днес се решава и Суперкупата на Европа. Страхотен матч между Байер Мюнхен и Севиля. Ще чуете и кои са номинираните за играч на УЕФА през тази кампания. И там има изненади в тази номинация. Също ще говорим малко по-късно. И така започваме днес. Останете с нас в следващите 3 часа. Денят започва. Правителството удължи извънредната епидемична обстановка до края на ноември. Необходимо ли е затягане на мерките? Разговор с вирусолога професор Радка Аргирова. Какво е състоянието на учениците и учителите, заразени с коронавирус във Варна и Благоевград? Наживо. Как ще продължи учебния процес и кога ще се върнат в клас? Възможно ли е помирение между президента и премиера? Кой трябва да отстъпи? Анализ на политическата обстановка с професор Антуанета Христова и Слави Василев. Как изглеждат жилищата от транспортни контейнери? Наживо от новите домове в столичния квартал Факултета. Какво приготвят и какво яде и пие българинът? За домашните консерви и домашната ракия. Това беше прогнозата в началото на деня. Оттам нататък обаче ще видим как ще се развият нещата и с другите прогнози, за да може и хората, които планират пък море, както например сега разбирам редактор ни Васил Детелинов, да Влади ще ни каже по-нататък дали става за море или не. Сега обаче продължаваме с обзора на темите по света и у нас и с поредния скандал по оста Москва-София. Министерството на външните работи на Република България обяви двама руски дипломати, акредитирани у нас за персона нон грата. Руското посолство бе уведомено с нота. На двамата дипломати бяха дадени 72 часа да напуснат страната. Информацията за шпионската афера е постъпила в българската прокуратура от Държавна агенция национална сигурност и веднага е образувано досъдебно производство. Разследването е установило, че двамата уличени дипломати са осъществявали разузнавателна дейност у нас от 2016 година. Те търсили информация за плановете за модернизация на българската армия и поддръжката на техническата годност на военната техника. Целта им е била да предадат събраната информация, която била държавна и служебна тайна на руското военно разузнаване в Москва. За да се здобият с информацията, която ги интересува, двамата шпиони, които официално се водили на дипломатическа служба, имали контакти и с българи, които от своя страна пък имали достъп до информация, свързана с военно-промишления комплекс на страната, съобщиха от прокуратурата. В определени случаи на българските им сътрудници са обещавани и дори предоставени пари срещу предадена информация. Вчера един инцидент по чудо се размина без пострадали. От тавана на Варненски подлез падна декоративно пано. Подлезът се ползва от възпитаниците на две училища в района.
Около 7 часа сутринта, близо 6 квадратни метра от тавана на подлеза рухнали за секунди. Ако това е станало минута по-рано, щеше да има пострадали деца. Живеещи в квартал Чайка казаха, че са подавали десетки сигнали за лошото състояние на съоръжението. Мерки обаче не са взети. От тук минават много деца, тук има много училища. И преди съм чувала за този район, че подлезите не се поддържат. Аз минавам всеки ден през този подлез. Наистина в ужасно състояние. Няма и плочки, изронени са тук. Сега се надявам, че ще бъде извършен отговорно този ремонт, за да няма някакви инциденти. Чакащи на спирката до подлеза недоволстваха от бавната реакция на институциите, тъй като близо 2 часа след инцидента никой не спираше преминаващите през опасното съоръжение, както и пресичащите през булеварда. Хората преминават сега отгоре, което е много опасно. Учениците също няма да тръгнат от предходната спирка или на следващата, за да дойдат. Към обяд полицейски служители спираха пешеходците и ги призоваваха да ползват близките подлези. От община Варна заявиха, че козметичен ремонт на съоръжението е правен преди 5 години. Със заповед на кмета от 2018 състоянието на всички подлези в града се проверява периодично от експерти на районните кметства. От район Приморски заявиха, че това се прави всеки месец. При последния оглед на подлеза, чийто таван се срути, не са установени видими нарушения по тавана, които да подсказват, че има корозирали елементи на декоративният панел. Инцидентът е възникнал на декоративен елемент, който е бил изграден с строежа на подлеза и няма конструктивни функции и е паднал следствие на корозия на задържащите елементи. През целия ден работници разчистваха отломките в подлеза. Ремонтът му започва от утре. И днес ще поставим темата за COVID-19 в нашата страна с различните гледни точки. Акцент ще бъде организацията в детските градини. Но на този фон удължиха извънредната епидемична обстановка. И излизат и още и случаи на заразени учители и ученици в училища. Пловдив, Варна, Ямбол, Бургас са сред градовете, в които цели класове са поставени под карантина. Шестима преподаватели от различни училища във Варна са с положителни проби за COVID-19. Класовете под карантина са 14, като децата се обучават дистанционно. В основно училище Стоян Михайловски всички ученици от 1 до 4 клас учат в електронна среда заради двама заразени учители. Единият от тях е преподавал английски на всички деца от началния етап. Опитваме се чрез създадените фейсбук групи, които са затворени и се отнасят само за паралелката, да минимизираме ония възможности, в които родителите да изпадат в стрес от това, че в училището има учители с COVID. Отделни класове под карантина има и в други 4 училища във Варна. В Бургас още 2 класа са под карантина. В 12 А на английската езикова гимназия има заразен ученик. Той бил тестван заради един от родителите си. Всички го приеха много спокойно. Всички предварително знаеха какво следва в случай на ученик с доказан положителен тест. Стаята на 12-я е дезинфекцирана и запечатана за 48 часа. Класът е на дистанционно обучение. Шестокласници са под карантина в Бургаското средно училище Добри Чинтулов също заради ученик с COVID-19. Децата не са идвали на училище от понеделник. Те са карантинирани. 27 човека е класа. PCR-тестовете на децата от гимназията по компютърно програмиране, където беше установен първия за Бургас случай, са отрицателни, но те все още няма да се върнат в клас. В Ямбол с коронавируса 4 педагози от 2 училища. С положителни тестове са и 3 ученици, заразени от свои близки. Едното училище е Петко Рачов Славейков, където установихме 3 учителки, положителни на COVID, и във връзка с това са карантинирани 2 първи класа, 1 Г и 1 Б. Двата класа са поставени под карантина за 14 дни и 43-мата ученици вече се обучават дистанционно. В другото училище учителката е била само на първия учебен ден и не е имала занятия на закрито. Според заместник-министър Таня Михайлова, ситуацията в момента в българските училища е в рамките на нормалното и засегнатите от вируса са малко. Процентно трябва да ви кажа, че принципно са 0,001% от общия брой ученици или примерно 1 на 10 000 примерно ученици. Все още не е ясен процентът на заболели, при който едно училище ще бъде затворено, каза още Михайлова. Системата като цяло обаче няма да спре да работи.
Един от най-добрите вирусолози у нас, професор Радка Аргирова, ще бъде мой гост малко по-късно в предаването, така че на нашата фейсбук страница очакваме вашите въпроси към нея. Ще поговорим и за вярващите и невярващите, за всички онези, които мислят и имат мнение по темата COVID-19, но и нещо много важно за родителите на малки деца. Както вече ви казах, ще говорим и за организацията в детските градини, така че ако имате някакви въпроси, очакваме ви ги. Днес тук при мен ще бъдат две директорки на столични детски градини. Но директорите на училищата пък няма да бъдат глобявани в лично качество, ако ученик е без маска извън класната стая. До подобна санкция може да се стигне единствено при системно неспазване на противоепидемичните мерки. След 2 часа разговори, директорите на училище и здравната инспекция се разбраха. Ако ученик не си сложи маската в коридора, директорът няма да бъде глобяван. Напрежение възникна в края на миналата седмица, когато именно това бе обявено пред медии от инспектор от РЗИ. Как така променихте мнението си? Няма никаква промяна в мнението. Това беше извадено малко или много от контекста. Не виждаме абсолютно никакъв проблем, още повече, че от тях чувате, че наистина неразбирателствата са изчистени на 100%. Директорите определиха повода за срещата като недоразумение в комуникацията. Имаше един изключително ползотворен диалог за това, че няма да има санкциониране на директори, които си гледат съвестно и съвсем разумно работата. Това се разбрахме, че един отделен, изваден от контекста случай, не може да бъде причина за някакви наказания. В лично качество директори могат да бъдат глобявани, но при сериозни пропуски при спазване на противоепидемичните мерки. Това е само за системни нарушения ще бъдат налагани глоби? Само изключително за системни нарушения и при неспазване на направени от регионални здравни инспекции предписания. Всеки трябва да си носи маската. Когато не желае, то тогава означава, че семейството има такъв анонс към децата. Часове по-рано пред Министерството имаше демонстрация на родители срещу задължителното носене на маски в училище. Според организаторите от Сдружение Българският род, обединен за децата, носенето на маски извън класните стаи е излишно. След края на учебния процес децата отново са всички заедно. Играят, ходят навсякъде заедно, открити и закрити помещения и така нататък. И затова смятаме, че практически носенето на маска в училище, независимо, че е само за 15 минути, само в коридора или само в тоалетната, е просто лишено от смисъл. По време на срещата е взето решение 10% от учителите в столицата да бъдат изследвани безплатно за COVID-19. Предстои да се уточни как и кога ще се случи това. И поглед към света. Германският външен министър Хайко Маас е под карантина след положителна проба за COVID-19 на един от охранителите му. Дипломатът не е заразен, но е бил принуден да отмени планирано посещение в Йордания. Нидерландия отбелязва рекорден брой нови случаи на ден, близо 2400. 200 000 пък са вече само починалите в Съединените щати, най-засегнатата страна в света. Хиляди национални флагчета край Вашингтонския монумент почетоха паметта на жертвите на COVID-19 в Съединените щати. 6 от всеки 10 000 души в страната са починали от патогена. Един от най-високите показатели в развитите страни. Прагът от 200 000 се смяташе за максимален в най-черните прогнози от началото на пандемията, но университетът във Вашингтон вече говори за 378 000 до края на годината с дневен пик до 3 000 през декември. Президентът Тръмп избегна въпрос за 200 000 жертви, а след това обвини Китай. Това е ужасно, но ако не бяхме действали правилно, сега щяхме да имаме 2 милиона, 2,5 или 3 милиона жертви. Това не трябваше да се случва. Китай го позволи, помнете това. 10 страни в Европа се борят с втора вълна на патогена. Франция затяга мерките за столицата си. Испанските власти в региона на Мадрид искат да наймат спешно 300 лекари от чужбина и допълнително над 220 полицаи за налагане на ограниченията, въведени от няколко дни. Пациенти с коронавирус заемат 10% от всички болнични легла в Испания, но за Мадрид този процент е над 25. Общият брой на хоспитализираните е над 10 600, от тях близо 1400 са в интензивни отделения. Битката срещу вируса не е да ни затворят, а е при първичното здравеопазване. Там можем да се тестваме, така че да изолираме реално заразените. Римското летище Фиумичино започна да прилага тестове на пристигащите от редица райони на Франция, включително Париж. До сега мярката беше задължителна за идващите от Малта, Испания, Гърция и Хърватия. Строителството на газопровода Балкански поток е на финален етап. Премиерът Борисов провери от хеликоптер напредъка по трасето. Той беше придружен от саудитска делегация.
480 км тръба трябва да бъде построена, а газ трябва да започне да тече по нея от 1 януари 2021 година. 1 км тръби от трасето на Балкански поток остава да бъдат заварени, обясни премиера на саудитската делегация. 480 км ще видим сега само от тръба, като голямата част вече няма да се вижда, защото тя е от земята. 1400 багера и такива машини, които поставят тръби. Работят 3000 души от 16 държави, като се строи в срок въпреки пандемията. Виждате какво огромно съоръжение. Където ще може да пренасяме и азерски, и американски, и руски, и втечнен, откъдето и да докарат на терминалите в Александропол. С 20% станахме собственици. С новия газопровод България на практика се превръща в регионален стратегически газоразпределителен център. Ето е подстанцията, американски компресор. Разложни. Сега сме горе-долу по средата на България. Проверката продължи по суша с джипа. Тук да ги посети президента Радев, да види провалената държава какво прави. Тук са пускат едни интелигентни бутала, които се произвеждат от най-големите холандски компании. И с тези бутала са първо се изчиства газопровода. И поне няма какво да измислят, друго да излъжат. Накрая казаха, че Аркат не е на Саудитска Арабия, е на руска компания. Мога да ви уверя, господин премиер, че аз съм собственик на компанията и тя е изцяло саудитска. Саудитска Арабия подкрепя проекта и собствената си компания, която го строи. Принц Мохамед бин Салман следи отблизо този много впечатляващ проект и оказва голям натиск на министъра на енергетиката и на мен да подкрепяме компанията в работата и по него. Проекта Балкански поток трябва да е готов в идеалния случай, най-късно до 1 януари 2021 година. Капацитета на газопровода е до 20 милиарда кубически метра газ годишно. И тъй като и при тази инспекция, както чухте, премиера Бойко Борисов спомена президент Румен Радев, малко по-късно в предаването, заедно с политолога Слави Василев и политическия психолог професор Антонета Христова, ще коментираме именно темата за отношенията по високите етажи на властта между премиера Бойко Борисов и президента Румен Радев. Впрочем, не остана изяснени до край защо и какво се случва в политическия кабинет на президента и защо там поредният човек напусна. Тази тема малко по-късно в предаването. Нея също може да коментирате на нашата Facebook страница. Денят започва БНТ. Вижте темите и гостите ни в днешния ефир и задавайте своите въпроси. Васил Детелинов, нашия редактор, следи всичко, което ни пишете днес. Започваме обзора с нещо, което със сигурност направи впечатление и предизвика немалко дебати. И между другото, отваряме една голяма тема и въобще в предаването в последно време, именно темата с боклуците. Забелязано в Ловеч, Мария Илианова публикува тази снимка, контейнерите в село Сливък. Всички са така. Повече от 10 дни не са изхвърляни. Колко често се изхвърля боклука, някой знае ли, пита тя. Ето ги и снимките и лесно може да се види наистина, че тези контейнери са, меко казал, препълнени. Част от отпадъците обаче, които виждаме, са и строителни. Така че не знам има ли друго по-подходящо място за тяхното изхвърляне или не. При всички положения обаче местната власт трябва да свърши своята работа. И докато сме на темата с боклуците, отиваме в Монтана, в групата за забелязано в Монтана. Таня Станоева, това е складовата база, идват всякакви началници. Заклеват се да го приберат, но днес пак беше там. Просто да видите. Ще занеса утре тази снимка и в комунални дейности. Трябва ли да стигаме до Кочина? В какъв свят искам да живеят нашите деца? Тема за размисъл на една карнобатска празнична вечеря. Пише Таня Станоева и ето за тази купчина става дума, която е предизвикала, разбира се, нейния гняв. Не знаем дали ще изпълни своята закана и наистина ще отнесе ли тази снимка и до комунални услуги и какво ще последва там нататък. Та, госпожо Станоева, ако има някакво развитие по тази тема, сигнализирайте ни, поне да знаем, че някой вече си е свършил работата. И нещо друго, което привлече вниманието и на институциите, а и на обществото в последните месеци, а именно безводието на много места в страната. Родени в Сливен, Петър Стефанов, това е язовир
елата в село Гавраилово, който вече не съществува. Това е резултат от човешката дейност, пише той. Та, ето, тези снимки е публикувал Петър Стефанов на пресъхналия язовир. Може би това е било планирано, може би не, не знаем. Както пък не рядко сме отбелязвали, немалка част от язовирите в страната, които са и по-малки, са дадени или на концесия, имат такава съдба. Впрочем, по-добре, отколкото пък изобщо да няма стопанин, който да се грижи за тях. Знаете, че в годините имаше и такива проблеми. Прехвърляме се сега в Пловдив с поредния случай за неправилно, да кажем, паркиране. В групата Забелязано в Пловдив Георги Карагенски от преди два дена, пише той, сложиха знак Б27 на булевард Никола Вапцаров за живущите на кооперацията. Вече отнесоха глобите. Питам сега къде да паркират хората. Ето го и въпросния знак, който забранява спирането и паркирането пред жилищния блок. Очевидно това важи и за живеещите там. И наистина е абсолютно резонен въпрос. Къде тогава хората, които живеят там, да паркират? Ще ви прочете някои от коментарите. Емил Банев, Бандев. Ми като гледам точно тези автомобили са спрели на автобусната спирка, как да няма глоби в случая? Да, виждаме и знак за автобусна спирка, впрочем, това е факт. Дали пък и преди това се е спирал там, не знаем. Е как много ясно не е паркинг. Там има спирка на градския транспорт да го отнасят. Това е друга гледна точка, не знаем дали от на същото място или не. Така или иначе, ако има нарушение, наистина трябва да има и глоби, но и трябва да има и място, където хората да оставят своите автомобили, живеещите в блока най-малкото. А сега с един сюжет от София продължаваме. В групата Забелязано в София Радослав Славчев. Що е пропаднало, вика, булевард нема и месец. Чета го буквално, както е написано. Пускаме клипа. Майсторе, що го купаете това? Та дупка. Така, да уточним само, че този нов булевард, поне според автора на публикацията, се намира в Дружба. Ремонт на ремонта. Очевидно нещо не е донаправено, в момента се ремонтира. Говорихме малко по-рано в прогноза за времето. Владимир Ковачев ви каза, че има захлаждане в нашата страна. То ще продължи и през почивните дни. Та нека да погледнем какво се случва в Италия, Метео Балканс. Значителни валежи обхванаха и Италия. Снимките са от Аделфия, Южна Италия. Ето ги и снимките с градушка и наводнения. Виждате дори и обърнати автомобили. В какво състояние и пътна настилка, и виждаме срутвания и прочее. Очевидно, наистина лошо време в Южна Италия. И отново с усмивка към темата с носенето и неносенето на маски, свързан с коронавируса. Смях до скъсване. В тази група видяхме ето тази снимка. Това не е маската, с която те пратих на училище, каза очевидно майката. Разбира се, че не, че е друга. Тази е по-готина. Аз си размених с Марика, тя с Иванчо. Толкова по темата за това колко децата понякога спазват мерките и как ги спазвате. А по-късно с професор Рад Каргирова ще коментираме именно това. Трябва ли децата да носят маски в училище или не, доколко това помага и на кого? А сега вижте с какво продължаваме и кратките новини с Юлия. Правителството удължи извънредната епидемична обстановка до края на ноември. Необходимо ли е затягане на мерките? Разговор с вирусолога професор Радка Аргирова. Какво е състоянието на учениците и учителите заразени с коронавирус във Варна и Благоевград? Наживо. Как ще продължи учебния процес и кога ще се върнат в клас? Възможно ли е помирение между президента и премиера? Кой трябва да отстъпи? Анализ на политическата обстановка с професор Антуанета Христова и Слави Василев. Как изглеждат жилищата от транспортни контейнери? Наживо от новите домове в столичния квартал факултета. Какво приготвят и какво яде и пие българинът? За домашните консерви и домашната ракия.
Сега също ще продължим с един зрителски сигнал, който може би ще ти бъде интересно, защото е за твоята любима Варна. Та живеещите във варненския квартал Изгрев нямат пътища, канализация и улично осветление. Те недоволстват, че плащат високи данъци за имотите си, но нямат нормални условия за живот. През последните години хората протестираха няколко пъти, но проблемите им остават нерешени. А от община Варна не дават крайен срок за изграждането на инфраструктурата в района. Разбити пътища и дупки като кратери ни посрещат в квартал Изгрев. Величка Янева живее със семейството си тук от 22 години. Казва, че за това време няма никакво положително развитие, освен че се заселват все повече хора. Нито пътищата ни са оправени, нямаме транспорт насам. Асфалта ни непрекъснато е в дупки. Не знам, може би трябва в общината да се заложат тия работи. Ако завали един дъжд, просто проблемът става много голям, защото водата тече. От община Варна заявиха, че в момента не могат да се направят нови пътища, защото не е приложена все още уличната регулация. Тя е влязла в сила, но не са извършвани съответните отчуждавания. За отчуждаванията са необходими и ни огромни средства, които трябва да бъдат осигурени от община Варна. Голяма част от домакинствата в квартала са на септични ями. Хората се оплакват, че на места водата е с ниско налягане. Вода, когато има, тя едва тече. Вторият проблем е, няма канализация. Няма канализация за мръсна вода. Данъците са като за как са за града. Би трябвало да има тук и кофи за смет. Да видите кофи за смет? Кофите за смет са от тук на 1 километър. Работи се по проект за изграждане на битова канализация в квартала като част от водния цикъл на Варна. Вход е избор на изпълнител, а отговорни за строителството са от водното дружество. Проектът ще се реализира с евросредства и с пари осигурени от ВИК Варна. В квартал Изгрев ще бъдат изградени допълнително битови канализации, където естествено ще има и реконструкция на някои от водопроводите, които са засегнати. Това е в краткосрочен план. Липсата на нормални условия за живот кара хората в квартала да се чувстват забравени от местната власт. Просто трябва да се направи нещо, а пък последните години се казват няма пари и нищо не се прави. Данъците не са по-високи от Владиславо. Владиславо имат всякаква инфраструктура, автобуси, пътища. Докато не се направи уличната регулация, от общината не могат да изградят и нова мрежа за уличното осветление, тъй като ще се навлезе в имотите на хората. За момента няма конкретни срокове, в които всички тези проекти ще се реализират. За живеещите в квартал Изгрев остава надеждата, че това ще се случи скоро. Панагюрското злато отново у дома си. Тракийското съкровище пристигна в Панагюрище при засилени мерки за сигурност. То ще бъде изложено в града до 2 ноември. От 2012 до сега всяка година за един месец в Панагюрище се връща златното съкровище. Тази година заради пандемията идването му се забави, но днес отново е изложено в специалната зала Трезор. То е пред нас, за да покаже каква култура е творена тук на Балканите и чии наследници си явяваме ние. Това е наистина уникално произведение на ювелирното изкуство. Много е красиво, освен културно-историческата, разбира се, има емоционална стойност за панагюрци. Усещането, когато се докоснеш до античните артефакти, винаги едно и също, респект и очарование. За да видят оригинала, още от рано сутринта пред музея дойдоха Мирослав и Паула от Монтана. Панагюрище е първата спирка от сватбеното им пътешествие. Обикаляме доста такива места в страната с историческа стойност за нас и решихме да им договим. Вълненията са големи, тъй като това е голяма национална гордост, така че очакваме да го видим с нетърпение. В Панагюрище оригиналът на съкровището ще остане до 2 ноември. Правителството удължи извънредната епидемична обстановка до края на ноември. Необходимо ли е затягане на мерките? Разговор с вирусолога професор Радка Аргирова. Какво е състоянието на учениците и учителите заразени с коронавирус във Варна и Благоевград? Наживо. Как ще продължи учебния процес и кога ще се върнат в клас? Възможно ли е помирение между президента и премиера? Кой трябва да отстъпи? Анализ на политическата обстановка с професор Антуанета Христова и Слави Василев. Как изглеждат жилищата от транспортни контейнери? Наживо от новите домове в столичния квартал факултета. Какво приготвят и какво яде и пие българинът?
за домашните консерви и домашната ракия. Отваряме темата за COVID-19 в нашето предаване. Както разбрахте и от новините, шестима преподаватели от няколко училища във Варна са с положителни проби за COVID-19. За да се ограничи разпространението на заразата, част от класовете в учебните заведения са преминали на електронно обучение. Каква е ситуацията с коронавируса в училищата във Варна? Сега обобщението от Петър Дойкински, който е на пряката ни линия. Добро утро! Добро утро! Общо 14 паралелки във варненските училища са преминали в дистанционна форма на обучение заради положителни проби на учители, работещи в тях. Децата вече са под 14-дневна карантина по разпореждане на здравната инспекция във Варна. Аз се намирам в училище Стоян Михайловски, където работят двама от заразените учители. Единият от тях е посещавал началните групи от 1 до 4 клас и това е причината децата вече да са по домовете си и да учат електронно. Вчера на всички учители са направени и на персонала, разбира се, са направени PCR тестове. Какви са резултатите от тях, ще ни разкаже директорът на училището, госпожа Павлина Манджиева. Добро утро! Добро утро на вас и на зрителите. След проведените вчера тестове се оказа, че има още един колега, който е с положителна проба. За информация на всички родители, искам да съобщя, че не се налага допълнително карантиниране на ученици в паралелката, тъй като те вече са карантинирани. Да се надяваме, че това ще бъде резултата и няма да има други заразени от тук нататък. Да, разбира се, да се надяваме. Но какво е състоянието на вашите колеги? Казахте, още един, трима вече ставате. Да, с този колега, който вчера беше диагностициран, стават общо трима. Състоянието на единия колега, който първи проведе тестването, предвид това, че той има и вторично заболяване, е за добро, бих казала. Наложи се да бъде с имуностимулатори подкрепен и с антибиотично лечение, а на другите двама колеги са предписали само имуностимулатори. Състоянието им е добро. А колко са общо паралелките във вашето училище, които са поставени под карантина и децата съответно са в дистанционна форма на обучение? Общият брой на учениците, които са под карантина в момента е 217. Това са 9 паралелки в начален етап. Към момента на всички тези 9 паралелки е организирано, съгласно алгоритъм, който сме приели на заседание на педагогическия съвет, е организирано обучение в електронна среда от разстояние. Тази година ние ще работим с образователна платформа Школо. Имаме готовност, екипът започна работа от вчера онлайн, така че да успокоим още веднъж родителите, надяваме се да няма проблем. Труден момент е за училището. Какви мерки предприехте вие като директор, веднага след като разбрахте, че имате заразени учители? Да, това е един много тежък момент и най-вече за директора на училището, тъй като той носи персонално цялата отговорност. На 22-ри в празничния ден авторизирана фирма извърши по-точно цялостна дезинфекция на сградата. Дезинфекцирани бяха всички коридорни площи, класни стаи, кабинети, административни помещения, санитарни възли. Така че на този етап сме спокойни, че дезинфекцията е направена. Виждаме и в момента вашите колеги дезинфекцират и се готвят за новия учебен ден. Да, това се прави периодично няколко пъти през деня. Работим с дезинфектанти, които са утвърдени и са включени в списъка, в регистъра. Не можем да си позволим да използваме такива, които не са включени в този регистър. На входа, както виждате, има безконтактни диспенсери. Децата вече свикнаха. От едната страна влизат ученици от начален етап, оттам втори и четвърти клас, от тук 5-7 клас, а от другата страна, всъщност от западния аварийния вход, влизат само децата от първи и втори клас. Родителите как приеха факта, че само седмица след началото на учебната година се наложи техните деца отново да са по домовете, да учат дистанционно? Изразиха ли някакви притеснения пред вас? На този етап притеснения вероятно имат и е съвсем обосновано това да бъдат притеснения,
но целият екип се старае по всякакъв възможен начин да информира родителите за всички процеси, които текат в момента в училище, тъй като динамичността на разпространение на вируса е непредвидима. И в тази връзка искам да съобщя на всички родители да ги успокоя, че каквато информация да стигне до мен, тази, която е необходимо да стигне до тях, ще бъде сведена своевременно. А чрез какви канали на комуникация ще информирате родителите за ситуацията в училището, защото знаем, тя е динамична и се променя всеки ден? Към настоящият момент, като имаме предвид практиката ни от миналата година, когато въведаха извънредното положение, имаме няколко възможности, няколко информационни канала, един от които е във всяка паралелка е създадена затворена Facebook група. Администратор на групата е класният ръководител. Там текущо родителите получават информация както от мен, така и от класния ръководител. Много важно е сега и да уточним това за децата, които направиха първите си стъпки в училище, първокласниците имам предвид. Някои от тях вече са под карантина, само няколко дни след като започнаха учебния процес. С тях как ще се справите там? Доста трудно става обучението. Да, това е едно много сериозно предизвикателство за родителите. Една голяма част от тях и миналата година бяха притеснени, но тъй като това са първите учебни дни за малките първокласници, аз съм убедена, че без помощта на родителите, независимо от това каква е тяхната професионална насоченост, няма да можем да се справим. И затова използвам ефира, за да благодаря на всички родители, на моите ученици, за това, че проявяват съпричастност, проявяват разбиране в този момент и осъзнават, че проблемът не може да бъде разрешен без тях съдействие и помощ и подкрепа, естествено. Казахме вече трима заразени преподаватели във вашето училище. Дано да не се увеличава бройката, но никой не е застрахован. Ако се случи това нещо, вие имате ли кризисен план, при който да продължат учебните часове нормално? Да. Ако наистина се случи така, че при второ тестване имаме и други учители, приели сме алгоритъм за превключване от присъствено към електронно обучение в от разстояние, имам предвид от дома на децата. Имаме създадена банка кадри, така че в готовност сме, стига броят на учителите да не е толкова висок, че това да налага да търсим учители, които не отговарят на изискванията, за да се преподава съответния учебен предмет. Но аз съм оптимист в това отношение. Екипът, училищният екип е предприел всички мерки, така че да не се стигне до този момент. Вчера проведох завещание с моите колеги и ги призовах да, така колкото е възможно, разбира се, да ограничат своите контакти. Носят ли децата маски в училище? Знаем, вчера беше отменено това. Директорите на училищата да бъдат глобявани, ако децата не носят маски в училище. Какви са вашите наблюдения след първите дни? Трябва да ви кажа, че съм изключително удовлетворена от този факт. Нямаме ученици, които идват на училище без маска. Първият учебен ден се наложи само на едно дете да напомним, че трябва да носи маска. Оттам нататък всички ученици, аз лично съм заставала на входа и съм имала възможността да се убедя в това. Децата са възпитани и знаят. Те имат изградена здравна култура, независимо от това, че са малки в тази възраст. В семействата им би трябвало да има здравна култура и да знаят, че носенето на маска е една от превенциите срещу COVID. Добре, благодаря ви за разговора и дано да няма повече заразени и преподаватели, и ученици, и хора от персонала. Състоянието с разпространението на коронавируса е динамична, така че във Варна всеки ден в 9:30 се събират представители на регионалната здравна инспекция и на регионалното управление на образованието, като обобщават данните за евентуални нови случаи на заразени с COVID-19. След това информацията се изпраща на Министерството на образованието и науката. И още една информация. Във Варненска област ситуацията в училищата е спокойна. Там до момента поне няма заразени учители, ученици и хора от персонала. Благодаря ти, Петър. Сериозен ръст на заболелите обаче имаше вчера и в Благоевградска област. Ще отидем след малко, за да проследим там каква е ситуацията и с организацията. А Антония Соколинска ще включим, за да ни даде този отговор, защото наистина имаше сериозен ръст вчера. 5 училища в региона са засегнати. Тони, към теб.
Добро утро, Христи, на теб и на нашите зрители. Доста динамична беше обстановката в училищата в Благоевградска област през изминалото денонощие, като по последните официални данни са засегнати 5 училища. Едното е в Кюстендил, другото в Разлог, където има карантинирана по една паралелка, като най-много засегнати училища има в Благоевград. Един клас е карантиниран в трето основно училище, един клас ще се обучава дистанционно и от математическата гимназия в града, а пък ние се намираме в професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия, където имаше най-голям брой заразени учители. 4 учители бяха установени тук с коронавирус. 8 паралелки са карантинирани. Това означава, че над 200 ученици от днес се обучават дистанционно. Това са всъщност повече от половината ученици в училището. Вчера бяха взети проби и на всички останали учители от колектива в гимназията. Днес или утре се очаква да излязат резултатите. Виждаме, че идва и директорката на училището, госпожа Мариана Митова, от която ще научим повече подробности за учебния процес тук. Добро утро, госпожо Митова. Добро утро на вас и на вашите зрители. Разкажете ни как ще продължи обучението тук, каква дезинфекция беше направена? Предприели сме абсолютно всички необходими мерки. Положителните проби на двете колежки излезоха на 21-ви след обяда, което така веднага ни даде възможност още на 22-ри, макар и не учебен ден, да направим пълна дезинфекция на училището. Отворихме училището на 22 септември, направи се пълна дезинфекция. На 22 след обяда имахме педагогически съвет онлайн и веднага разпоредихме това, което ние имаме като предписание от РЗИ и карантинирахме 8 паралелки. Това са паралелките, в които въпросните две колежки са влизали. Това са деветокласници и десетокласници. 9, 10 и 11 клас. Да, това са 8 паралелки. Всъщност, кога се очакват резултатите днес и утре на останалите учители? Очаквате ли да има още заразени? Как ще действате, ако да? Днес очаквам резултатите и на останалите колежки. Да се надяваме да няма повече положителни проби. Това, което така мен ме радва, е, че колегите, които бяха болни, не присъстваха в училище въпросния ден, в който са дали положителни проби. Да се надяваме, така, т.е. останалите учители не са имали контакт с тях. Така че да се надяваме да няма повече положителни проби. Но ние, директорите от цялата страна, сме подготвени, че тази година ще бъдем в една такава обстановка. И ако се наложи, ще карантинирам и останали паралелки, ако се появи учител, който влиза в паралелките, които в момента са в присъствена форма на обучение. 9, 10 и 11 клас са в онлайн обучение. Що се касае до това как се извършва обучението, приехме на педагогически съвет колегите, които имат в определения ден само часове в 9, 10 или 11 клас, извършват обучението в онлайн среда от вкъщи. Ако те имат часове и присъствено, т.е. с паралелките от 8 и 12 клас, 8-те класни стаи, които са свободни в момента, всяка една от тях разполага с лаптоп, микрофон и камера и ще влиза в съответната класна стая, за да преподава онлайн. Нямате никакви проблеми относно дистанционното обучение и неговото провеждане? Не, нямаме. Ние вече натрупахме доста опит от миналата година. Не представлява никаква трудност, така че нещата върват по план. А и в интерес на истината ние си го очаквахме
но за съжаление много бързо се случи. Да, още съвсем в началото на учебната година. И един последен въпрос, ще ви помоля за кратък отговор. Колко от учениците, повечето от половината липсват? Ясно ли е при какъв брой на карантинирани класове училището ще затвори временно врати? Наредбата не е при брой карантинирани класове, наредбата е да се карантинира цялото училище при повече от 10% заболели ученици. Добре, благодаря ви много за това участие. Както чухме, днес се очакват резултатите и на останалите преподаватели, които бяха тествани от РЕЗИ. По-късно ще ви съобщим. Благодаря ти, Антония Соколинска, с информация за това какво се случва в Благоевградска област. И едно уточнение, в крайна сметка, наистина не са малко случаите в училища, които регистрираме с началото на новата учебна година, но все пак те са случаи, които не е станало заразяването и в самото училище. Поне такива са първоначалните данни. Но повече за COVID-19 и неговото разпространение и мерките, които се взимат в момента, трябва ли да се помисли и за още такива? Как се държи вируса в момента? За това ще говорим в следващите минути с вирусолога професор Атка Аргирова. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Добро утро! Кога ще края на пандемията, професор Аргирова, според вас? 2021, казах от СЗО. Не знам, не мога да кажа, че 2021. Аз лично мисля, че още няколко години вируса ще бъде с нас, защото той добре се е настанил, добре се чувства, добре се развива. За съжаление, ние особено не му пречим, трябва да ви кажа. Нито пък се борим с него. Изобщо си съжителстваме. А за сега това, което виждаме, е, че има брой нарастване на броя на случаите. Учебната година в началото е така първия повод за това. На какво се дължи според вас това нарастване? И според мен на това, че се увеличиха събиранията на хора, както и в училище, така и в редица културни, спортни и други мероприятия. Просто те са вече отворени. Да, но в началото знаем, че всички си спазвахме мерките доста, т.е. бяхме затворени, не се позволяваха доста неща. Допусна ли се грешка в летните месеци? В летните месеци формално трябва да кажем, че разпорежданията бяха на лице. Знаеше се какво трябва да се прави. Явно не се е изпълнявало добре и достатъчно, защото в летните месеци също имахме достатъчно висок брой заразени, също така и смъртни случаи. Въпреки, че все пак трябва да кажем, че в България, в сравнение с останалите страни, броя на заразените все пак не е чак толкова голям. На какво се дължи тази... Всъщност, може ли да говорим изобщо за втора вълна, за втори пик в Европа като цяло? Как се разпространява вирусът? Сега аз мисля, че ние за втора вълна... Нека първо да кажем за България. Мисля, че за втора вълна в България не можем да говорим, просто защото първата не е свършила. Първата си е на лице, тя не е спряна. Бихме могли да говорим за втора вълна тогава, когато напълно е ликвидиран вируса, елиминиран по време на предишно негово пребиваване. Например, случай е такъв с, да кажем, с Нова Зеландия. Повече от месец, даже месец и половина, те нямаха нито един случай, нито заразен, нито смъртен. Сега при появата на няколко случая, вече там може да се говори за втора вълна. Но при нас тя вълната си е същата. По-скоро имаме едни така вълнообразни покачвания, спадания, които аз предполагам, че и в бъдеще ще бъдат на лице. Като казвате, че все още и ние не му пречим особено много на вируса и да се разпространява и да си съжителства заедно с нас, какво можем да направим, след като все още няма и типично лечение за този вирус? Да, точно това имам предвид, защото вижте, когато има лечение, когато има ваксина, така или иначе инфекциозният агент е притиснат, ако мога да кажа. Той никак не се чувства добре. В случая обаче не е така. За сега можем само с едно да спомогнем, а именно да спазваме мерките, за които вече знаем. Защото пък знае се от друга страна, че там, където се спазват тези мерки, специално дистанцията, особено важно, разбира се, без да пренебрегвам дезинфекцията, наистина броя на заразените лица намалява. Маските обаче се превърнаха в камъчето на раздора от самото началото и до ден днешен. За и против, много крайни мнения. Вашето какво е? Моето е за.
Дори и в училище? Да, и от децата. Дори и в училище, да, точно така. Защото имаше протести вчера и, и родителите казаха, те децата си играят навън без маски в училище. Те могат защо? Да си играят пак, нека да си играят обаче с маски, защото те изобщо не са предвидими кога как ще се срещнат, кога как ще контактуват и как техните, да кажем, примерно слюнка или дъх могат да заразят друг, ако те са заразени, разбира се. Затова по-добре е да има тази, която е механична, една механична преграда. Ние видяхме и по-рано в включванията в нашето предаване, много често се употребяват шлемове или такива наподобяващи маски. Вършат ли някаква работа? Да, шлемовете вършат работа. Също и това, което е като маска. А шлема е по-подходящ за хора, които непрекъснато са в връзка с други хора. Например, в медицинския персонал, лекарите, които непрекъснато преглеждат нови и нови хора, би било добре да бъдат с шлемове. Също така тези, които работят, да кажем, на гише, непрекъснато разговаря, контактува с хора. И всички подобни професии. Полезни са, разбира се, те трябва да се чистят периодически, а маската трябва да се сменя. Малко по-късно в нашето предаване ще говорим за детските градини и най-малките. При тях какво може да се случи и какво може да се направи? Маската вариант ли е за децата? Маската е труден вариант за малките деца. Ами там, ако е възможно, ако позволява да се сложат маски, обаче мен ми се струва, че по-скоро да се разредят групите и да се измислят такъв вид занимания, които да не са много близко едно до друго децата. Защото, за съжаление, макар и малко, описани са, а и ние сме видяли случаи на деца, даже последното беше 3-дневно бебе, което видях с, диагностицирах с COVID-19. Какво състояние? Не, съвсем добро състояние, но явно заразено от целувки на близките, които са били заразени. И тук използвам случая да кажа, бебетата, не дейте да ги целувате в устата, защото чрез лигавицата се предават редица вирусни инфекции. Не само COVID. Да, като казвате това, сега ще дойде грипа. Ако говорим за малките деца, особено в детските градини, масово боледуват в този сезон. Как ще си съжителства, така да се изразя, грипа и COVID-19 в следващите месеци? Ами ще видите как ще си съжителстват. Няма начин да не си съжителстват. Големият въпрос е пред нас, лекарите, как ще поставим диагнозата, кое какво е. Задължителни тестове ли? Ще има тестове, да, и има вече, разбира се. Има и по-бързи тестове, има и PCR-и за грип и COVID комбинирани. Има освен това, маската е универсалното предпазно средство, разбира се. Освен това има и някои признаци, по които грипа се различава от коронавирусната инфекция. Примерно той настъпва внезапно, бързо. Бързо след като, не повече от 24-48 часа след като имало контакт с заразен човек, докато за коронавирусната инфекция е характерно, че признаците започват някъде на 7-8 ден. Още обаче от 2-3 ден заразеното лице отделя вирус. Тук е точно тънката част, голямата опасност от заразяване на околните, защото човека, който излъчва вируса, всъщност не знае, че го излъчва. А може ли едновременно човек да боледува и от грип, и от COVID-19? Как двата вируса в организма ще и организма ще се справи с тях? Възможно е да заболее едновременно и от двата. Нямаме данни те да си взаимодействат, просто такива изследвания все още няма, но това е напълно възможно. Изтощават всичко, каквото е възможно. Разбира се, най-напред първото е дихателната система, бронхи, трахея, бял дроб, пневмониите, до които ще доведе короната. Ще влошат целият терен на дихателната система, ще настъпи бактериална инфекция, трети фактор. Изобщо много по-добре е действително да се спазват мерките, за да не се стига до там. В момента дифузно ли все още е разпространението на коронавируса в нашата страна? И може ли да се говори, като сега видяхме училищата, че те са нови огнища?
Ами аз мисля, че е дифузно, защото все още можем да кажем района на София, района на Благоевград, района, примерно на Стара Загора и така както вие по-добре ги виждате и ги показвате тези неща. Все още е дифузно и не дай Боже да стане масово и разпространено, но т.е. все още е огнишно, искам да кажа, дано не стане дифузно. А пък това огнишно е, има благоприятна страна, то може да се овладее. С мерките, за които говорихме. Да, с мерките, да. А когато обаче сравнявате вие вирусолозите, този коронавирус с COVID-19, с другите, които познаваме, каква е разликата? И защо е толкова трудно да се предскаже какво ще се случи в следващите месеци? С другите коронавируси, да, или въобще с другите вируси? Другите коронавируси са ежедневни посетители през студено време на нашето население. Най-много децата боледуват от тях. Те са съвсем така незначителни признаците, които предизвикват. Те приличат на грип и по-скоро на простуда. И на нас са неизвестни тези вируси. Те са 4, могат да се диагностицират, но никакви особени изменения в тях не настъпват. Тук в случая е станало едно прескачане от биологичен вид на биологичен вид, от прилипите през съответните животни там на пазара в Китай или в друго животно, един броненосец, както е известно. Дори повечето учени смятат, че той е междинният гостоприемник и след това вируса се приспособява към човека. Полека, полека, спокойно, в течение на години, което показва няколко неща. Първо, че малко по-бавно мутира и се приспособява. А това е много благоприятен факт за бъдещата ваксина, защото ако вируса е много изменчив, става много трудно да се направи ваксина. Всъщност, трябва да се реши към кой точно вид или вариант ще трябва да се прави. Но тя ваксината ще се променя ли при всеки сезон? Аз мисля, че не, защото този вирус мутира много по-бавно. Няма да бъде като грипа. Така мисля от строежа на вируса и от бързината, с която мутира. Много по-бавно. Тоест, една ваксина, ако човек си сложи, ще трябва ли отново на следващия сезон да си я слага? Мисля, че не. Веднъж и това ще бъде имунизация? Веднъж и освен ако вирусът толкова много се измени, че вече стане едва ли не друг вирус, нали? Да, защото често се сравнява това с противогрипната ваксина, например. Не, съвсем различно. Грипа много, много повече мутира и много по-бързо. Ето защо имаме ежесезонен ежесезонна грипна ваксина, с която трябва да се ваксинираме. За да бъде тя полезна, разбира се, да ни предпази. Споменавате ваксината, за това ви моля за вашето мнение. Сега най-популярна, една от най-популярните стана тази в Русия, която беше анонсирана. Има ли ваксина всъщност в момента, реално? Ами според науката, която... И не само в Русия, изобщо говорим, да, за другите разработки. Според това, което се пише в научната литература, в Русия има ваксина. Даже се говори, че започва масовото и производство. Аз, разбира се, не съм я видяла. Но според това, което се говори, тя дава много висок процент на антитела у лицата, които са имунизирани. Даже се говори за 90%. Това, разбира се, трябва да се види и да се провери дали е така. Вероятно, те правят тези проверки в момента. Тази ваксина сега в момента е единствената обявена, че съществува. Една ваксина има в Китай, която е лицензирана, но само за Китай. Тя не е излизала оттам. И в момента се чака с голям интерес двете други ваксини, на AstraZeneca английската и на една американска ваксина на фирмата Moderna, която е на съвсем друг принцип. На финал на нашия разговор, професор Аргирова, защо продължават хората изобщо да не вярват, че има такъв опасен вирус? Или пък вярват, но в крайна сметка смятат, че твърде много се говори за това, че не трябва да му се обръща такова внимание? Ами ще ви кажа защо. Защото много голяма част от хората, значи нека да не казваме много голяма, да кажем число. 20-25% от хората, които се заразяват, това са последни данни, по-рано беше по-голям процент преди няколко месеца.
преминават заразяването с вируса абсолютно безсимптомно. Най-вече млади хора, те затова и не се плашат толкова, затова и предпочитат да се виждат, да ходят по дискотеки, по масови мероприятия. Но тези, които се след заразяването се разболеят, може заболяването да протече съвсем леко, само с една кашлица, примерно. Но средното и тежкото протичане, средно тежкото протичане вече изисква болнично лечение, а тежкото изисква вече специални анимационни мероприятия. И за това не може да не вярваме. Разбирам, че тези, които протичат леко, казват нищо особено не е, но... Да, затова сега и поглеждам към нашата Facebook страница и отново имаме такива въпроси на зрителите. Защо отново поставяме тази тема? Това ли ни е най-важното? Когато говорим за световна пандемия, мисля, че е важно да говорим. Е, важно, разбира се. Едно от важните неща. Еми след като толкова много повлия и на икономиката, и на търговията, и на дипломацията, и на каквото се сетите... Мисля, че е важно да се говори за това. Важно е, а вие обяснявате интересно, говорите важни неща, затова отново ви каня в нашето студио. Благодаря. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря. Кратко прекъсване и продължаваме с разговорите тук. Пъдесет и един морски контейнера ще приютяват близо 300 жители на квартал факултета за предстоящата зима. Една част от новите домове вече са монтирани в квартала. Как изглеждат жилищата от контейнери, ще разберем сега от Боряна Черганова, която ще ни ги покаже. Добро утро, Боряна! Хриси, добро утро. Виждаш кооперацията от морски контейнери зад мен. Тя е наистина впечатляваща. Още процесът е работен, разбира се. Остава около месец преди да бъде завършено цялостното строителство на всичките тези 51 контейнера и разбира се да имат възможност да живеят хората в тях. Подробности за всичко това ще ни каже Иван Чакъров, кмет на района. Добро утро. Добро утро. Те не са 51 контейнера. Много повече са, тъй като са 51 апартамента. А някои апартаменти са от 2 и повече контейнера. Така че ще станат 51 апартамента за социално слаби семейства, които искаме да настаним тук. Нека това... да кажем, това са жителите на така наречените виетнамски общежития към момент. Да, ние там обещахме да премахнем тези блокове, които са доста... вече в тежко състояние, тъй като са строени през 80-те години и са вредни и гледахме някакво по-евтино строителство, също време по-ефикасно, за да можем да настаним тези семейства и се спряхме на този иновативен начин. Видяхме в Западна Европа има такива жилища, тук спортисти от спортно училище са настанени в такива жилища. Влизаме и веднага показваме на нашите зрители как изглежда първия етаж на един такъв апартамент. Колко души ще живеят тук? Този, мисля, по-малък. То зависи от семействата. Има по-малки. Това е, виждате, банята, туалетната. Да, тя е вече и с душове. Банята, която е готова, с... все още няма това... осветление да. И ток, за да покажем така... пълния блясък на това, което очаква бъдещите посетители. Много интересна отоплителна система имат тези да, малки апартаменти и можем да покажем на зрителите. Съвсем съвременно. Вие, може би, сте гледали по телевизията, че виетнамските общежития са едни от големите замърсители с дим от въглища и дърва. Там малка част наистина се отопляваха с дърва и въглища, но с най-некачествените и мокри дърва и опушваха и хората се оплакваха. Тук наистина сме се спрели на нещо съвсем екологично, така че няма да има никакви вредни емисии за населението. Показваме на нашите зрители, това е мястото, което бъдещите обитатели на този апартамент ще могат да поставят кухненския блок, печки, мивки. Самите обитатели ще могат да си закупят
Да. Всичко това, което ги очакваме. Значи те ще бъдат не обзаведени, ще бъдат в завършен вид, готови за нанасене, но обзавеждането ще бъде от самите социално слаби семейства. Тъй като те сега вече във виетнамските жилища си имат своето обзавеждане, телевизори и абсолютно всичко. Имат ли желание да се преместят тук в този квартал? Каква е нагласата на хората, които ще преместят? Едни искат, други не искат. Значи, едни смятат, че там долу са сред българи, тук отново идват в ромски квартал, нищо, че са болшинството роми. Разбира се, някои роми са от други части на София и то това създава конфликти между ромите, тъй като и между тях има конфликти. Притесняват се някои, че когато преместваш някой от едно място на друго е по-неприятно. Различни семейства. Някои идват, виждат какво е, викат много е хубаво, искаме да дойдем. Други казват, о, не, долу ни е по-широко, виждате малко по-тясно. Ето това са все пак гипсокартони, изолации. Но смятам, че когато е по-чисто, по-приятно, по-изолирано, по-ново, всеки би се радвал на едно такова ново жилище. Каква е цената на тези жилища? Колко струва на общината да направи всичко това и да премести жителите от виетнамските общежития, които ще бъдат блъснати съвсем скоро? Ами вижте, това трябва да го кажат все пак строителите и фирмата, но при всички случаи това, което сме изчислявали, е два пъти по-евтино от едни нормални жилища. Тук, разбира се, в цената е включена и вертикалната планировка, тъй като тук трябва да има път, озеленена част, паркинг. В момента е строителна площадка, разбира се, но мога да си представят нашите зрители. Към 4 декара ние сме задължени да го направим това нещо. В същото време се прави и канализация, както е при всички блокове, ще бъдат вързани с канализацията на факултета, смятам, че ще бъде едно съвсем нормално място за обитаване. Тук има тук се съсредоточава един така център леко на факултета, тъй като има медицински център, виждате, полицейски участък е съвсем близо. Очаквате ли обаче някакво напрежение, което... Вижте, при ромите да винаги има напрежение, особено в факултета. Да, все се не до... Ето и от нашите работници. Тук това казва, че сигурно ще има недоволни, разбира се. Да. Как смятате да овладеете такова едно напрежение, ако вижте, ще се с разговори. Те са идвали, виждали са, може да ги питате и хората идват... Те се интересуват много, качват се, виждат тук ли ще живеем. Ние не ги лъжим, показваме им всичко. Така че, когато си по-беден, социално слаб, все, като ти дават нещо, ти трябва да го стопанисваш и да се радваш на това нещо. Нали? Все пак държавата и общината да се грижи за тях. Да бъде стопанисвано това пространство и по какъв начин? Еми, значи искаме изменения и в наредбата. Очакваме на Столична община да има, искаме да има тук отговорници, коменданти. Вие, ако погледнете, те са три блокчета. Това... Другото до него и третото, което е отсреща, трябва да има поне трима коменданти, които да отговарят за тези семейства. Наистина, за да не се превърна след години, пак както във виетнамските общежити. Така, уважаеми зрители, така изглеждат апартаментите от контейнери, в които ще живеят близо 300 души от живеещите в виетнамските общежития. Това са блоковете, които ще бъдат съборени. Жителите ще бъдат преместени тук. До около месец се очаква да бъде напълно завършена цялата конструкция и да могат да се нанесат всички обитатели тук. Благодаря ти, Боряна. Надяваме се и по-добра зима да имат там хората, които ще живеят, защото знаем при какви условия живееха те преди това. В следващите минути ще коментираме данните от национално представително проучване, проведено от изследователски център Тренд по поръчка на вестник 24 часа, в което между 29 август и 5 септември са анкетирани 1008 пълнолетни българи. А изследването е повече от любопитно и е с основния въпрос: продължават ли българите да приготвят зимнина?
Какви са резултатите? И сега анализ от социолога Евелина Славкова. Добро утро, здравейте. Добре. Голяма част от питаните казват, че консумира домашно приготвена храна. Нали така? Нека да погледнем вече и данните, за да можем конкретно да коментираме. 79%. Изключително висок процент. Мисля, че няма особена изненада в това отношение. Назад във времето съм разглеждала изследвания на други колеги, които показват приблизително тези стойности, което показва едно нещо, че българските традиции в това отношение са живи, след като продължаваме толкова голям дял от българското общество, съответно да консумира така наречената зимина и домашни продукти, като тук влизат, разбира се, и сезонни домашни продукти, домашен алкохол и така нататък. 20% не консумират, това са по-скоро високостатусни и живеещи в София и областните градове. И разбира се, най-младите от във възрастовата категория 18-29 години, които нещо не харесват явно такъв тип продукти и не консумират. Това е едно от обясненията. Разбира се, другото обяснение е, че просто нямат възможност откъде да вземат и да купят съответно, не могат да си приготвят и поради тази причина не консумират. Но този висок дял показва, тъй като останалата част, прощавайте, от проучването, е видно, че поради две причини. Нека да видим и другите графики и да заможем да коментираме кой най-често консумират в крайна сметка. Ами, тук също може би няма да изненадаме част от вашите зрители. Убедена съм, че голяма част всъщност са приготвили вече част от тези продукти, които ние виждаме на екрана. Трошия, компоти, зеленчукови консерви, киселото зеле, разбира се, също присъства. Ракията с 13%, колкото киселото зеле, нали? Тук говорим за едни над 660 хиляди души, които са си приготвили ракия, съответно консумират и кисело зеле. Нали, от това, което се наблюдава, което са приготвили нашите баби и дядовци, така да кажем, в 21 век, 2020 година, ние продължаваме и българския народ, част от българския народ, продължава да произвежда, пък голяма част, 80%, съответно близо 80%, да консумира. До тук говорим, че разбира се, в малките градове и селата дяловете са много по-високи, отколкото в областните градове и столицата. Но в областните градове и столицата съответно наблюдаваме един специфичен детайл, а именно, че те консумират, защото има кой да им го приготви. Тук виждаме съответно и виното 11%, кисели краставички, сирена, печени чушки. Аз преди малко с вас това коментирам, че лично мен ме очуди ниския процент, например, на сирене, кашкавал, извара, като лично приготвени. Това са нещата, които много често коментираме в нашото студио, колко са истински или не по магазините, но пък и доста малко хора си приготвят в домашни условия. Ами това се дължи в голяма степен на обезлюдяването на българските села, където основно са отглеждали, нали, такъв тип животни, от които се произвежда сирене и кашкавал. И колкото повече намаляват, разбира се, на тези животни, толкова повече намалява съответно и производството на сирене, на домашно сирене и домашен кашкавал. Съм убеден, че всеки в село и малък град може да ще бъде съгласен с тази констатация. Просто намаляват животните и тяхното отглеждане, защото възрастните хора, които продължават да живеят, те могат да гледат, нали, в малките населени места и селата, но голяма част от хората се изтеглят в градовете заради работа и поради тази причина не се отглеждат животни. Не малка част, особено в големите градове, вероятно разчитат точно на баби, дядовци, майки, бащи да им приготвят зимината. Нека да погледнем и към другите данни сега точно за това. Колко участват или не участват? Еми, половината от българското общество участва в този процес. 50 на 50 почти, да. 49% не участват в отглеждането на домашни и приготвянето съответно на домашни продукти. Тук не става въпрос само да приготвиш някакъв продукт, тук става въпрос и целият процес отглеждане, например, на картофи или на какъвто и да било друг продукт. Тоест 50% участват, тук основно възрастните хора участват, говорим за стойности над 80%, в селата около 96% беше един изключително висок дял, рядко виждаме такива в проучвания, които участват в отглеждането и приготвянето
готвенето на домашни продукти, а 49% е това, което казах. Столицата, областните градове, младите, които по-трудно могат да бъдат ангажирани или съответно дори част от тях няма къде да бъдат ангажирани, защото примерно нямат баби и дядовци, нямат села където да отидат и да се включат в тези дейности. Да, въпреки че става все по-модерно, дори малка градинка да си имаш дори на балкона, така че абсолютно има възможност и вероятност. И следващата графика нека да видим, защото е важно и да отговорим и на въпроса всъщност защо го правят сега спестяване на средства, спестяване на време, защо правят зимнина Българите? В контекста на това, което казахте преди малко, стана модерно в последните години един тренд да търсиш качествена храна. Част от хората се ориентират и тези, които са по-високо статусни, освен да търсят хора, които съответно да го произведат за тях, те сами да участват в този процес. Разбира се, говорим за малки дялове, но виждаме, че 83% от българското общество консумират съответно домашно приготвени продукти, защото смятат, че са по-качествени от тези в магазина. Разбира се, тук не трябва тези данни да се приемат на дневна база, т.е. не всички консумират ежедневно такива домашни продукти, но когато имат тази възможност, те го правят, защото тя е по-качествена. В малките населени места и градове и села, всъщност голяма част консумират поради проста причина, че им излиза по-евтино. Те вече са произвели дадения продукт и както е по принцип, по традиция, за да не се изхвърля, той съответно се приготвя за зимната, така наречената за зимата, така наречената зимнина. И просто виждаме едни два различни свята по отношение на тази традиция. Тези, които консумират, защото е качествено, искат да ядат, дори някои го приемат като био това, и хора, които просто консумират, защото им излиза по-евтин начин на живот, когато си произвели и имат съответно такива продукти в къщата си. Как? И симпатично е, само представете, да. Симпатично е, че 76% консумират домашни продукти, защото им припомня вкуса на детството. Забележете дори в реклами, които наблюдавам в телевизията, много често този детайл с някакъв продукт на баба, и с детството на, дядо, да. На баба, на дядо, съответно рекламните агенции очевидно са усетили този тренд и ние потвърждаваме, че 76% от обществото съответно е съгласно. Как стоят нещата обаче за домашно приготвени алкохол? Също традиция за българите, особено що се отнася, например, до варенето на ракия и прочие. Нека да видим и тази графика, за да може да го коментираме. Добре, това вече е... Тук е за зимнината. Всъщност, тъй като сме разделили за домашно приготвените продукти, защото те могат да бъдат и през лятото съответно, и вече конкретно зимнината, виждаме, че 55%, това вече, което коментирахме в кои населени места и кои възрастови групи съответно приготвят, докато 43% от българското общество ще бъде без зимнина. Трябва да имаме предвид, разбира се, че големите градове вече дават възможност да ги купиш тези продукти, така че може би част от тези 43% не произвеждат, защото нямат време, няма къде да ги произведат, но в същото време си купуват от големите магазини. Докато зареждаме графиката именно за алкохола, защото пак казвам, това е една от традиционните неща, ракията ли остава онова, което хем хората си произвеждат, т.е. си отглеждат лоза и прочие, след това го превръщат в ръко. Ето ги останалите неща. Да. Зимната няма особена разлика от предходният въпрос, който коментирахме, да. Какви домашни продукти. Знаете ли, специфичното по отношение на произвеждането на ракия, вино, така нареченият домашен алкохол, е, че независимо от регулациите, които бяха наложени и бяха така бурно коментирани от страна на Европейския... Дали за лична употреба или за продажба? Да, дали за продажба или лична употреба. Предизвика една... Така някак си го почувства българското общество като удар върху неговата същност, нали, това да произвежда домашен алкохол. Спомняте си всички, че беше една доста бурна дискусия и дори протест се усещаше, беше организирано на места. Така че, въпреки това, българина продължава да... Ето виждате, 8% посочва, че от част от зимнината, за която се сетили, че произвеждат, всъщност е производство на ракия. Няма да изненадам, че мъжете са водещи в това отношение, в производство добре, на ракия. Добре, че няма изненада тук, крайна сметка, да. Що се отнася обаче и ще се възможност
възползвам от това, че сте в нашето студио. Интересни данни наистина. Ние така погледнахме с усмивка към него, към това изследване, защото наистина има и традиция в приготвянето на различна зимнина и прочие. Но така или иначе, след малко тук в нашото студио ще следва и един политически анализ и вие сте тук и искам да се възползвам от това. Каква политическа есен ни очаква? И основният въпрос, който задаваме, е възможен ли е диалог между премиер и президент? Смятам, че към настоящият момент такъв диалог няма как да се получи. По един или друг начин тези връзки са скъсани от страна на президентската институция, от страна на министър-председателя, така че е много трудно някой да отстъпи, за да започне такъв диалог. А по отношение на това каква есен ни чака, то ще бъде продължение на зимата или в този момент, в който дойдат изборите, има вече някаква развръзка, определено ще бъде интересна и може би някакси нетипично за зимата и за есента ще бъде гореща. Добре. Благодаря ви много за този коментар и за анализа, който направихте. Следват новините в 8. Отново ви казваме добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Само преди няколко минутки открих темата, политическата тема в нашето предаване. Сега ние ще продължим. За възможните политически ходове и решения на фона на продължаващите антиправителствени протести. Какво от тук нататък? Мнението сега на политическия психолог професор Антоанета Христова и политолога Слави Василев. Добро утро, здравейте. Добро утро. Както казах и преди малко, поставих вече този въпрос на социолога Евелина Славковата и вашето мнение по този въпрос. Може ли да има, възможен ли е диалога премиер-президент тази ситуация сега? Нещо, което предложи вице-премиера Каракачанов. Аз мисля, че ако ми позволите, директно ще започна от моето мнение, ще бъдем категорично. На дадения етап президента го обяви диалог президент-премиер. Докато не се изчисти проблема с шкафчетата, не е възможен. Той не е продуктивен, не би послужил и на никой, освен на управляващите. Така че в ситуацията, в която се намираме, по-скоро не. Моята гледна точка е различна гледна точка на обяснение. Иначе като резултат съм склонна да се съглася. Първо, защото в момента сблъсъка е на ниво черно-бяло. Всяка от страните говори в крайни черно-бели краски. Особено говоренето на президента е отдавна в тази посока. И имаше много ясна стратегия за постигане на резултат, който е явно в неговите цели, лични цели, свързани с това да се раздели обществото на такива, които са про и анти. А постигна се този резултат. В момента българското общество е тежко разделено. То е тежко разделено не просто между институциите. То е вътре разделено. Тези, които са за това правителството да остане и да продължи, и тези, които смятат, че президента със своята атака е напълно прав. Има пропоненти и антипропоненти на съответната теза. И това черно-бяло виждане на света не предполага диалог в момента. Диалог кога се предполага? Кажа, условията, за да имаме предвид как да анализираме подобен вероятност за развитие на ситуацията. Първо, тогава, когато пика на конфликта е минал. Тоест, когато големия сблъсък се е случил, минал е даден период от време, в зависимост от тежестта на вътрешното преживяване на този сблъсък. А така ли? Не, смятам, че ние сме все още в едно очакване, въпреки, че за мен големия сблъсък беше на 2 септември. Сега в момента напрежението се започва да отихва, като очакване какво ще се случи, но още един фактор трябва да кажа, за да завърша първия, само няколко, две изречения. Но не се знае тази права на успокояване, дали ще бъде рязка или ще бъде дълга. Ако е дълга, както предполагам, че ще бъде във връзка с това, че предстоят избори в някакъв момент до най-късно 6 месеца, то тази крива ще бъде дълга и няма да може да се разговаря по времето. Трудно ще стигнем до фазата на възможният диалог между страните. На второ място, и той има и много други фактори, но ще спомена за сега само двата, на второ място е важно медиатор на конфликта. Този, който може да играе ролята на събирач, да го наречеме. Ами няма такъв. В момента събирач няма, а такъв трябва да бъде авторитет и за двете страни.
В България, подчертавам, в България не съществува събирач. Господин Василев. Какви две страни, много ми е любопитно, когато едната страна показва чекмедже пълно с евро и с пачки и с пистолети. По какъв начин да реагира президента на това? Първо. Второ, абсолютно несъгласен съм с тезата, която широко се повтаря навсякъде в обществото, как президента е едната част на страната. Той едва ли не е и не играе ролята си на балансьор. Това е абсолютно несъстоятелно, защото президента не е длъжен да балансира между БСП и ГЕРБ. Президента е длъжен да застане на народа, когато очевидно интересите на народа и на хората, мнозинството, се разминават с обективните факти, които ние виждаме, именно чекмеджетата. Вие смятате ли, че целият народ е представен на улицата в момента? Ами то социологическо проучване излезна и каза, че 70% от българите подкрепят протестите. И ако отидете и видите хората, които протестират на площада, ще видите, че това не са бели и черни. Това са хора, които са омерзени, отвратени от случващото се в държавата. Кабинета Борисов, само да допълна, защото аз много често заставам като политически анализатор на страната на президента. Но естествено. То е естествено, точно така. Кабинета Борисов сигурно е направил много добри неща за България. Вчера показа как върви Балкански поток, примерно. Ако това, което казва той, е така, това е добре. Но хората в ГЕРБ не могат да разберат, че чувството, че те управляват хора, които крадат и хора, които влияят зад кулисно, никога не може да бъде прието от всеки един свободен човек, защото чувството, че те крадат, е много по-неприятно. Това чувство ще се промени ли с избори? Веднага ще ви кажа, че това, което се каза току-що, разбира се, че ние сме на доста различни гледни точки, от гледна точка на обяснителни механизми. Да, за това сте наши доста, за да чуем двете гледни очевидно, точки. Очевидно, че не мога да се съглася. Първо, тези изследвания между 60-70 много се манипулира с тези данни. Отговора на въпроса, подкрепям ли протеста, не отговаря на въпроса, заставам ли зад тезите на президент. Това са различни въпроси. Както и не отговаря на въпроса, да ви кажа, искаме ли предсрочни избори. Това са въпроси, които съвсем друг вид профил трябва да направим дълбина, за да ви отговоря на този въпрос. Аз съм го направила. Затова имам своите отговори. Тоест, манипулативно е, ако продължаваме твърдим, че за това, защото 60 или според други 70 процента са казали, че по принцип одобряват протеста, то, видите ли, те застават на страната на президента с неговите тези и стил на поведение. Но казва, че има проблем, очевидно. Очевидно е, то няма демокрация, в която, а за мен даже тези проценти са малко, 90% би трябвало да казват, че в такава млада демокрация нямаме проблем. И имаме проблем, само естествено. Само да изчерпим въпроса за скандали. Ще продължим но още нещо, което се каза. И това е мантра, която постоянно се налага, свързана с шкафчетата. Ами, от едната страна имаме шкафчета и един човек, който отрече, че това каза, че това човек, спрямо който се отнасят тези шкафчета, каза, че това не се е случило. Той, да, той каза, че това е постановка. От другата страна имаме атака срещу конкретни хора, които са в обкръжението на президента. Разбирате ли, че тук чисти няма? Тук има хора, които носят тежестта на някакви създадени в публиката вини. И когато имаш тези вини, очевидно е, ти отиваш по линията на разделението. Разделението е, едните вярват на единия, другите вярват на псевдо-другия. И цялата тази картина ни постави нас в обществото като едни, да ви кажа, аз го бях използвала в една публикация, айде да използвам хубава думичка, зайчета. Зайчета, които се ловят на въдицата, а не разбират, че това разделение носи изключителен негатив за държавата, във вътрешен и обществен и международен план. Казвате хората около президента. Последният скандал беше с шефа на политическия му кабинет, Калоян Методиев. Дали е освободен, дали сам е напуснал господин Василев? Информацията е излезна за това. Той е освободен, има несъгласие, имало е несъгласие между неговите виждания и вижданията на президента. Но според него самия той е подал оставка, той е напуснал. Не, то, след като държавния глава казва, че е подписал указ, аз не мисля, че има какво да коментираме. А защо? Темата. Защо се стигна до тук според вас? Дали защото е било на някакво тържество? Защото в една нормална среда, каквато е средата в администрация на президента, аз съм работил там и знам, там е съвсем нормално да има съжителство между различни мнения. За разлика от ГЕРБ и Дундуков едно.
където премиерът налага неговото мнение и там коментар по темата няма. Но очевидно в тези... Какви са различните мнения в президентството, извинявайте, защото тук се прокарва тежата за това, че има влияние на БСП в президентството и конкретно на Корнелия Нинова. Не, това е съвършено невярно. Разминаването между президента и неговия началник кабинет е било по-скоро по линията на дали атаката да продължи, дали отношението на президента да се смекчи или да отстоява виждането, че трябва да има промяна и трябва да има оставка. Какво е бил съветван президента? И президента, разбира се, е продължил да вярва, че трябва да има оставка, защото ситуацията е нетърпима така, каквато е. И разминаването на тези две мнения е предизвикало тръгването на Калян Методиев. То не е нищо толкова страшно. Като си говорим за тези различни предложения, сега оказва се, че не само ДПС предлага и иска експертен кабинет. Дори вице-премиера Каракачанов, споменах и в самото начало, го предложи. Това ход ли е и на кого? Тоест, кой ще подкрепи един такъв кабинет? Знаете ли, ход е на тези, които искат да намерят решение на ситуацията. А решение ситуацията може да бъде следната. Губя, печелиш, така както е в правилата на решаването на конфликтите, както сме в момента. Президентът е казал, вие сваляте гарда, край, точка, аз правя служебно правителство, аз печеля. Да, заговориха за капитулация, условна, безусловна. Така, така. Обаче, повечето хора разбират, че това означава още по-далечно разделение в перспектива. Не може една нация да запазиш в далечно разделение. Говоря за период след тези избори, а може би и след следващите избори. Но професор Христов, един експертен кабинет няма ли да обедини това народно събрание? Представители на различни партии ще видим в него. Проблема е, че експертният кабинет също е форма на компромис, пък този път за президента. Тоест, всяко решение, което е свързано с лица от България, които се предлагат от едната или от другата страна, не могат да бъдат приети като медиатор, за което ви казах. В момента е единственият медиатор, който България може да произведе за себе си, своя полза, за съжаление го казвам, защото аз съм била винаги ориентира към националната самостоятелност и независимост. Това е абсолютен признат и от двете страни външен авторитет, така както се прави световната практика. Нямам представа кой. В момента въобще ви казвам, че аз нямам представа кой. Но в световната защото практика... Защото чухме Европейската комисия, има дебати В международната практика, когато е имало много силно разделение на общества, даже стигане до граждански войни, обикновено, се е намесвало в зависимост от влиянието в тази държава, съответен външен фактор, който е помагал. Ако продължаваме в тази посока, в която върви разделението, ние сами ще си изпросим необходимостта от външен фактор. Битка на генерали с арбитражен съд. Само да отговоря. Разделение в българското общество няма. Има. Няма, защото суверен е българския народ. Да, сред народа е разделение. Разделение няма, професор Христова. Няма. Много тежко. Вижте вчера колко бяха хората, които подкрепиха кабинета. Това е абсолютно несъстоятелна теза и не виждам неудобно да твърдите, не е фактор, че има разделение в българския народ. Има страшно разделение. Разделението е между българския народ и политическата му класа. Хората, които го представляват. О, не, това е грешна теза. Рейтинга, това въобще не е грешна теза. Тя се чувства долу на площада, където вас очевидно ви няма и вие не знаете какво става долу. Нямате оценка на ситуацията. Напротив, оценката е валидна. Резултата за атаката е в резултат на това, че тази група, която смята, че това е целият народ, няма чувствителност към разликите. А разликите правят хората. Ма каква? Този народ не е едномислещ. Вие не виждате ли, че хората са отвратени от корупцията? Няма такова корупцията нещо. Корупцията е факт. Хората са отвратени от корупция. Има, естествено. Хората са отвратени от корупция, но са отвратени от корупцията. От начина, по който се излезе. Голяма част от тях. Кой е лицето на корупцията в България? От начина, по който... Не знам. Вие ще кажете. Аз ще го кажа, да. Делян Пеевски и Бойко Борисов. Само тях двамата. Не, те са олицетворяват корупцията. Само те двамата. Те олицетворяват корупцията. Това е интересна теза. Оставам зрителите да преценят, защото аз вярвам в различието, което ни гледа. Тоест има много хора, които ни различават. И ако вие не вярвате на площада, ние сме демократично общество и очевидно хората са отвратени. Това е видно навсякъде. Няма такова нещо. И като
Няма такова нещо. Да кажете, добре, не чакайте да ви върна тогава на този въпрос. 70 дни има протест. Вие живеете в свой свят, който е удобен. Очевидно. Вие живеете в свой свят. Той наистина е удобен, защото аз съм отвратен от корупцията. Да, който ви е удобен. Да, това е. Удобен е, защото а на мен не ми е удобен да живеем света. Защото голяма част от хората, хората са много различни. Професор и тези много различни хора не могат да приемат тази теза, която казва господин Василев, не могат да приемат съответно другата теза, която е на страната на правителството. Коя е другата теза? Тезата, че в момента има атака срещу това правителство от други фактори. Кои са те? Външни. Кои? Вътрешни. Кои? Външни. Кои? Така, много. Ще ви върна на този въпрос, защото вие споменахте хора от ДПС. За експертния кабинет, който първо, между другото, от парламентарната трибуна предложиха от ДПС. Тогава какво? Какъв е този вариант и за кого е? Ма няма вариант експертен кабинет. Това Народно събрание не може да произведе нищо повече. Това е факт. Но няма и да има оставка тогава. Няма да има оставка, защото премиерът няма желание, очевидно, да се съобрази с волята на хората. Какви са причините, трябва да го питате него. Пак с кои хора? Дай да кажем кои са тези хора и колко са. Хората, които са по площада, тези 70%, професор Христова, които е, значи, вие отричате социологията. Абсолютно, току-що казахме какво значи. Аз не мога да споря с човек, който отрича фактите, разбирате ли? Не, 70% току-що мисля, че го изкоментирахме. Не са хората, които са на улицата. Е, социологията казва, че това са 70%, които подкрепят протеста. Ма не може човек да спори толкова некомпетентно, извинете. Всеки има своята гледна точка, аз за това ви слушам, това за да може е да чуем и двете различни гледни точки. В крайна сметка, наистина, може би, на реални избори ще се види кой какво е подкрепил и какво не. Впрочем, готови ли сме за избори в тази една ситуация? Премиера в момента го обвинява за това, че малко се отдръпнал, малко изчаква другите да говорят вместо него. Така ли е? Ама ние няма да сме готови за избори, когато иде, докато не спечели едната или другата страна, и то категорично. Ще ви кажа защо. А в момента се издигна една абсолютно изкуствена мантра, в която се казва, че машинното гласуване ще не реши проблема. Машинното гласуване никъде в никой една държава не е решило проблема. Експертите го казват, не аз. Защото аз не съм експерт по тая тема. Аз слушам тези, на които вярвам. Поне няколко човек. А на второ място, електронното гласуване също не е решило никъде проблема. Проблема се решава хора, не на площада. А на това всички да излязат и да гласуват. Когато имаме голям процент на гласоподаватели, тогава се минимизира ефекта от възможните купени гласове. Затова тези хора, които са на улицата, трябва да знаят, че нищо изкуствено, което им се внушава, че ще им реши проблема за честни избори, няма да им реши понятието честност на изборите. Тяхната активност в деня на изборите ще реши резултата. И това е честния, почтения, коректния отговор на въпроса. Всичко останало е тежка манипулация. Ще има ли по-голяма избирателна активност? Аз мисля, ако гледаме протестите. Ако Борисов продължава да натиска своята позиция, да не подава оставка и ние да изчакаме времето, в което ще се произведат редовни парламентарни избори, мисля, че Борисов ще пострада, ГЕРБ ще пострада от това, опозицията ще вземе голяма част от този огромен протестен вот, който професор Христова отрича, защото хората са отвратени. Но не ми отговорихте на въпроса сега. Ако има такъв протестен вот, за какъвто говорите, голям протест, процент от хора, които протестират, същите тези хора ще отидат ли да гласуват? Това никой не може да го каже дали ще отидат да гласуват или не хората. Това не е важен въпросът за това как ще излезе следващия парламент. Аз разбирам, че е важен, но няма как да разберем дали хората, които викат вън, стига толкова, мутри вън, дали ще отидат утре да гласуват за някой, да, защото... Да, но няма как да знаем дали този протест, който подкрепят различни хора с различни политически виждания, какъв парламент ще произведе след това тези избори, според вас? Социологията отново говори тук и отново, ако професор Христова не отрече, би трябвало следващия парламент да влезнат 5 партии. Тези 5 партии каква коалиция ще заформят, какво мнозинство ще излезне, не се знае. Огромният дял на негласуващите в България, характерен за последните няколко парламентарни избори, показва именно това. Хората са отвратени. Хората, които не гласуват,
не гласуват, защото не искат да дадат гласа си. Но за нито един. Да управлява, нали, нещо, което е по теория, не е според такива манипулативни тези за социология, без социология. Между другото, в контекста на социологите, аз съм за протестите, но съм против всичките останали методи, форми и искания, които прави протест. Така че ето ви един пример, който е за протестите, но против всичко останало. Да ви кажа, друго нещо, много, което смятам, че е резултата. Много ми е интересно, ако отидеме заедно на площада, да ви ще ни препознаят по един същ начин. Това е въобще друга тема. Да се изслушваме, моля. Какво ще се случи на изборите? В момента забележете какъв е процеса. Казвам ви, гледна точка, не даже на събитие, на теорията какво говори. Пък вие си го прилагайте където искате. Когато правиш кампания на базата на негативизъм, винаги правилото, то е по теорема, въздействаш върху хората, които са силно недоволни. Тези, които са тежко песимистични за своето бъдеще и за бъдещето на държавата, в която живеят. Когато въздействаш на тези хора, можеш да им дигнеш агресията, можеш да им дигнеш желанието да излязат, но не можеш да ги мотивираш и да превъртиш в позитивно действие, т.е. във вод в деня на изборите, тяхното поведение. Т.е. казвам, че тъй като забелязвам в момента как се върви предизборната кампания. Това е руиниране на управляващите. Без обаче да се вдига, примерно, най-голямата опозиция БСП. В момента БСП какво прави? Руинира ГЕРБ, но запазва, даже намалява своята собствена подкрепа, според тая социология, която току-що се цитира. В резултат на това какво виждаме? Негативната кампания на руиниране, според теорията, не според мене, би трябвало да демотивира, което е моето притеснение, хората да участват на избори. Точно обратното, според мен, позитивната кампания, тази, която дава решение, тази, която показва силно лидерство, това е кампанията, която може да накара много хора, тези, които са отчаяни, да им вдъхне надежда, за да излязат деня на изборите. Очевидно, всеки така че към днешна дата, пак казвам, според световната практика, която е отразена в теория, нещата не вървим на добре. Не вървим на единственият изход от сегашната ситуация е политическа партия или формация, която да предложи коренна промяна на политическата ни система, за да може хората да почувстват смисъл в това да гласуват. И както се е случило назад във времето, впрочем, с нови политически формации и партии. Да видим. Добре, благодаря много. Да. Темата е с продължение, разбира се, и така или иначе слагаме много точка. Ще ви очакваме пак в същия формат, както казахте, с много различни тези, които защихте в нашия ефир. Кратко прекъсване. Отново връщаме темата за COVID-19 и в училище. След малко ще погледнем и към детските градини. Напомням ви, че може да пишете на нашата Facebook страница за всичко, което ви интересува. Ще чуем мнението на директорки на столични детски градини. Но маски или шлемове, по този начин учениците ще трябва да ползват и да се предпазват в училищата. Както знаете, тези мерки важат само единствено в общите помещения, а за класните стаи е по избор. От тази седмица някои от училищните столове започнаха да работят. Какви мерки са взети там, в едно столично училище. Сега ще разберем от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Ние се намираме в 107 училище, в столът им, който започна работа преди ден. Както можете да видите, масите са разположени на близо над 1 метър, но повече за мерките, които са взети тук, ще разберем сега от директорът на 107 училище, Данко Калфиш. Добро утро. Добро утро. Какви мерки сте взели? Като начало, стола се използва само единствено от учениците от първи клас. Първоначално мислехме изобщо да не се хранят ученици тук, но предвид на това, че все пак първолаците са най-малките деца, учат в тази сграда, в която е стола, взехме решение стола да се използва за учениците от първи клас. И тук през деня се хранят само учениците от първи клас. Останалите ученици получават храната си пакетирана, както и първолаците. Задължително се предоставя в еднократни опаковки и се хранят в класните стаи, тип кетеринг.
Задължително има дезинфектант, както виждате на входа на стола. Масите се дезинфекцират, даже в момента усещаме силната дезинфекция на помещението, защото няма начин. Разделичили сме масите максимално една от друга, намалили сме капацитета на стола, така че може да поеме само децата от първи клас. Те на смени ли едат? Колко класа всъщност са децата? 4 класа се хранят, хранят се на смени по 2 класа, в единия край са едните, в другия край са другите от ученици, така че да няма взаимодействие между паралелките по време на хранене. Добре, само да ни кажете, примерно другите ученици, другите класове, къде се хранят, могат ли да излизат навън? Другите ученици се хранят в класните стаи. Сега, докато е хубаво времето, тъй като имаме голям парк, в двора ни е парк, се хранят и навън. Имаме достатъчно пространство, където да се хранят. Така че взехме това решение, за да няма струпване на ученици в стола и опасност от пламване на зараза. Смятам, че разумно решение сме взели. Те първа го проиграваме от вчерашния ден, защото стол работи от вчера и очакваме да видим дали ще се случи. Вярвам, че ще се случи, тъй като и колеги и деца са дисциплинирани, разбира се. Стаите преди и след храна се дезинфекцират съгласно инструкциите на агенцията по храните. Разбира се, тук също се дезинфекцират. Ако по колко деца седат на масата? Тук в стола максимум 4, колкото е разпореждането на здравните власти. Максимум по 4, на някои по 3. Гледали сме където е възможно, просто спрямо броя деца да можем да съберем 2 класа да се хранят без да взаимодействат помежду си. Какви мерки са взети за персонала, който работи тук? Персонала е на ето частна фирма, съгласувано, тъй като стола се стопанисва от частна фирма на база спечелен конкурс. Задължително се работи с маски, ръкавици, шапки, изискванията, които се разпоредили също здравните власти. Спазват се мерките. Вчерашния ден също бях тук да проверя. Съвместно с и медицинското лице от училището извършва ежедневни проверки на столовата. Всеки момент вероятно ще дойде да провери състоянието на стола за днешния ден. Всъщност при вас са карантирани 4 паралелки. Как върви сега обучението? Как се чувстват децата? Вчера стана ясно също така, че има още 2 заразени учителки с положителна проба, нали, с COVID-19. 4-те карантинирани паралелки. Вчера имах един успешен ден в онлайн среда. По-трудно е, когато имаме сборни групи, тъй като имаме разширена подготовка по някои предмети и тя налага сборни групи. Разбира се, при спазване на мерките, там се наложи провеждане на хибридни часове. Едновременно децата, които са онлайн и едновременно децата, които са присъствена форма. Справяме се. Хибридните часове са по-трудни, защото дизайна на урок в електронна среда е един, пък в присъствена е друг. Лично аз имах хибриден час. Голямо изпитание беше, тъй като никога до сега не съм провеждал такъв урок. Но справяме се. Смятам, че и децата се справят. И една от паралелките започна с часове по физическо възпитание. Две от колегите... Да, онлайн. Две от колегите, които са карантинирани и са вкъщи с зараза, слава Богу, без симптоми, ще провеждат своите часове онлайн, независимо, че са под карантина. Благодаря ви. Както разбрахте, от вчера започна работата в стола. Масите са на разстояние, сядат по 3 деца на маса. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. Нека да се запази и спокойствие сред децата, така че и да се хранят при спазване, разбира се, на мерките за безопасност и сигурност. COVID-19 затвори група и в детска градина Звездица в Русе. 58-годишна учителка се почувствала зле и се направила теста за коронавирус в частна лаборатория, който се оказал положителен. 25 деца остават под домашна карантина. Но повече за този случай, какви мерки за безопасност са взети в тази детска градина, ще разберем от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се в двора на детска градина Звездица. Оказва се по последна информация, че още 3 деца са дали положителна проба от същата паралелка, т.е. са общо 4. Но каква е ситуацията в момента и откъде започна всичко, ще ни разкаже директорът на детската градина. Госпожо Великова. Всичко започна от неделя вечерта. Късно учителката ми се обади и каза, че е вдигнала температура и не се чувства комфортно. На следващия ден в понеделник е потърсила медицинска помощ, направен е коронавирус тест, който в вторник сутринта ми уведомиха от районна здравна инспекция, че е положителен.
след което поставиха под карантина цялата възрастова група, плюс другата учителка на групата и хигиениста на групата. Ще се вземат ли още проби? Имате ли информация и какво е състоянието на учителката и заразените деца? Учителката към вчерашна дата беше вече без температура, чувства се добре физически. Проби още вчера РЗИ взеха от, доколкото знам, 10 деца от групата. Община Русе осигури транспорт за инспекторите от РЗИ, за да могат по-лесно да свършат тази работа. И в вчерашния следобед към 17:15 медицинското лице на детската градина ме уведоми по телефона, тъй като аз вече си бях във къщи, че от РЗИ са и се обадили, са и казали, че на 4 от децата са положителни пробите. 3 от тях нямат никакви симптоми, само едното дете е болно. Ще се вземат ли още проби? Не мога да кажа. Ако РЗИ препоръча, ще се вземат още проби. Каква е ситуацията в детската градина? Другите групи, родителите, дават ли ги в? Да, другите групи за сега си идват нормално децата. Имаше обаждания от родители от първа възрастова група, тази, която е поставена под карантина. Дали това е истина още в вторник, когато РЗИ са им се обаждали по телефона? Притеснения възможно е да имат родителите. Човешко е да се страхуваш, вируса е непредсказуем, така че на този етап поне си идват на градина. Виждам, че вие сте с маска постоянно. Каква е ситуацията в градината? Направили сте и спешен инструктаж на персонала? Точно така. Вчера беше извършен извънреден инструктаж. Издадох заповеди отново да се спазват стриктно всички мерки. Вчера повикахме авторизирана фирма, която извърши спешно професионална дезинфекция на всички помещения. На дворната площадка, там където са играли дечицата, персонала вътре задължително е с маски. Само на двора, когато излязат учителите с децата, тогава не носят маски. Ситуацията обаче тук е различна от училищата, да кажем, където все пак учителите се опитват да контролират, да учениците да пазят някаква дистанция, докато тук? Дистанцията тук е невъзможна, особено при най-мъничките. В тази възрастова група, където се случиха тези неща, когато дойде едно 3-годишно дете, което не е делено от семейството си, то се чувства притеснено, понякога плачат. Учителката няма как да го остави да се разстройва, тъй като се разстройват и останалите деца. Когато ползва туалетна и не може да се обслужи, учителката съдейства, при хранене съдейства, при следобедното спане там, когато трябва да се облекат децата. Тя е като майка просто в групата и няма как да се спазва тази дистанция от 2 метра. Така е, благодаря ви. Между другото, вчера беше регистриран и случай на COVID в Националното училище по изкуствата и паралелката, където е регистрирана деветокласничката, също е в дистанционно обучение. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Такъв е примерът от Русе. Нещата, които се вземат като мерки там, разбрахме. Те не са много по-различни в другите градове, вярвам, но дали е така, ще говорим в следващите минути, както вече ви казах, с поглед към столичните детски градини. Тук са Иванка Харбалиева, директор на 99-та детска градина Брезичка и Катя Йорданова, директор на 90-та детска градина. Здравейте, добро утро. Добре дошли в нашото студио. Сега, детските градини бяха след първите институции, които отвориха врати веднага след разхлабването на мерките. Вече имате понатрупан опит. Какво показва той? Как се справяте? Може би аз да започна, Кате? Да. Искам да ви кажа, че когато казаха на 26-ти отваряйте детските градини, никак не ни беше лесно. Да ви кажем, че сме били спокойни и уверени. Не сме били. Тогава имаше и случаи веднага, може би, след, както се случва и сега с училищата. Точно така. Нормално е, когато стартираме, да има такива случаи и е нормално да се вземат мерки. Истината е, че се учим в действие, в движение, в зависимост от ситуацията, която се случва. Но кои са трудностите, които срещате с организацията на най-малките, в крайна сметка?
Да. Трудностите, които срещаме в ежедневната ни работа, е това да вземем бързи, адекватни мерки, за да може да се превърне детската градина в една защитена среда за децата, да намалиме рисковете минимално и да може да гарантираме здравето на децата, здравето на персонала и на семействата на децата. Ние тук сме коментирали това и в училищата, но ще кажете така ли и в детските градини. Проблема с това, че немалка част от учителите са във възраст, която попада в така наречените рискови за COVID-19. Има ли притеснение в персонала и сред учителите да ходят на работа? Това беше първата вълна и първият стрес за всички. За учители, за директори. В детска градина Бризичка напуснаха четири дами, които съобщиха, че се страхуват точно от COVID-инфекцията и за това напуска. Това бяха причините. На 13 март напусна първият човек с притеснението, че би могъл да занесе COVID в семейството. Сега успокоиха ли? Дойдоха млади хора, наистина. Ние не смятаме, че младите хора са вечни и не биха могли да се разболеят. Но дойдоха и хора, които вече са пенсионери и не се страхуват да работят. Тоест, настъпи някакво горе-долу относително спокойствие. Трудността идва от нашето поведение на учителите и на родителите. Как ние се държим навън, извън на детската градина, какви мерки предприемаме и дали имаме безопасно поведение. Лесно ли се работи с маска или шлем? Така ли работят в детската градина? Да. Учителките използват маски и шлем в закритите части на сградите. Когато се работи с деца, дистанцията, физическата дистанция е много трудна за спазване. Няма учител, който да не успокои едно разплакано дете, да не го приласкае. И от тук идва точно трудността в физическия контакт с децата на учителите, защото те са свикнали да бъдат много внимателни към тях, много грижовни, а към момента това нещо представлява риск за здравето на учителите най-вече, а и на децата, когато има заразени учители. Не е лесно да се работи с маска и шлем, но учителите спазват, защото спазват тези правила, използват предпазни защитни средства, защото знаят, че това е начина да могат да опазят здравето. Когато са директно с децата, в Бризичка, например, е трудно. Шлем сме използват. С маски непрекъснато, да. И на двора. Нещо повече, разбрали сме с родителите, те не стигат до площадките. Имахме, когато бяха малко децата, имаше хора, които викаха децата от по-далечения край на нашето парково пространство. А сега повече ли са вече децата? Преди малко с професор Радка Аргирова, вирусолога, това коментирахме. Дали пък не може да се мисли за по-малки групи? Това възможно ли е? Обсъждали сме го. Ние работихме цяло лято с много намален брой деца. Групите ни бяха по 8, 9, 10 деца. Малко по малко, специално в нашия район, към август, започнаха да стават 15-16. Така че имаме опита. Сега са толкова, колкото са записани. Няма механизъм да кажем, вие ще идвате, вие няма да идвате. При мен специално са между 13 и 24 деца. Преди обаче беше възможно при разболяване на децата да се правят така наречените смесени групи, когато станат много малко. Сега това няма да е възможно, нали? Не е възможно да се смесват децата, защото точно този пряк контакт, нали, може да разпространи вируса при евентуално заболяване. Не може да се смесват групите и спазваме го стриктно това условие, за да, когато случайно се появи заболял, да не се карантинират цялата детска градина или повече групи, а конкретната група на заболял персонал или дете. Аз виждам в училищата как са направили стрелки, откъде да влизат, откъде да излизат децата. Детските градини обаче са построени по начин, който позволява повече входове. Има детски градини с 7-8 входове, така че всяка група да влиза от отделен вход. Тоест, важен е потока на хората да са сравнително изолирани. На мен ми харесва това, което казва доктор Кунчев. Опитваме се да правим техниката пашкул, т.е.
отделни групи деца и учители и персонал да бъдат сравнително обособени, така че ако има случай, да може да се изолира да, само едната но група. Но този сезон, есента и зимата, вие знаете много добре, децата доста боледуват. Обикновено грипа и други вируси. Сега на всяка една кашлица, температура, сопол ще се гледа като на случай COVID-19. Кой ще се грижи за детето в рамките на този един час? Къде ще бъде изолирано? Ако родителя не може да дойде в рамките на този един час, не си вдига телефона. Да. Какво ще правите? Сега имайте предвид, че детските градини, аз всеки път го казвам, са най-защитеното място. И това, което се говори като COVID-мерки, това са мерки в детските градини винаги. Видяхте училищата, като казах изолатор, то беше вълна. Какво е това изолатор? Как така изолатор? А в детските градини какво има? Медицинските кабинети в детските градини са направени с изолатор. Дали влизат там деца? Аз не съм имала такъв случай скоро. Не знае при вас. Обособени помещения, където децата изчакват вземането от родителя, когато са болни. Дори от тези есенни хреми, есенни заболявания, вируси. Това са помещения, където те са свикнали. Те са с медицинско лице, изчакват вземането от родители. Те са си в средата, която съвсем адекватни. Така. Същото важи за мерките за дезинфекция. Миенето на ръцете, ние, учителките, както казват нашите познати, ръцете ли да си измия първо? Тоест, това са съвсем нормални мерки за нас. Всички деца ли ще бъдат тествани за коронавирус при някакви симптоми? Кой ще поеме разноските за тези тестове? Не, указанията са много стриктно разписани в насоките, които са дадени. Както виждате, при симптоми 14 дни карантина, ако има симптоматика, чак тогава се правят изследванията. Специално при мене, ние стартирахме с PCR-тестове на целия персонал. Кой пое разноските? Разбира се, детската градина, след което използвахме всички проекти, които бяха възможни, Столична община, РЕЗИ и така нататък, за да отделни групи, критични точки, където имаме, за да може да има повторни тестове. Категорично ще връщате деца. До сега говорихме преди малко с вас и да се го кажем откровено, допускаха за определени компромиси. А сега? Сега вече се осъществява много строг филтър медицински сутрин на входа на детското заведение и пропусквателен режим и деца, които имат и най-малките симптоми, някакви клинични признаци, се връщат от детското заведение. Това е за безопасността на всички останали деца и всички работещи. Знаем, че има деца, за които детската градина е задължителна. Какво ще се случва при карантиниране на цяла група, оставане на децата в дома? Кой ще... Любимият ми въпрос. Да, и на мен да ви кажа честно. Любимият ми въпрос. Ние сме от градините, защото те са много и в София, и в България, които на 16 март вече имахме контакт с родителите. Чрез социални групи или други начини осъществихме педагогическо взаимодействие с родителите. Тоест този път е извървян. Тоест родителите поемат функцията на учителите в къщи, така ли да разбирам? Знаете ли, не може да се осъществи взаимодействие и растеж на детето, ако родителят не е до нас. Вие също сте майка и знаете, детето се прибира вкъщи и казва какво е направило. Да, ако продължава се работата. Ако вие не му прочетете приказката, госпожата ви се кара на другия ден с лека нож. Така че аз не виждам нещо, което е по-различно. Обратното, ние подаваме ръка на родителите, родителите при нас. Но онлайн обучение в този вариант възможен ли? Не, значи разстояние, онлайн обучение в този вариант, който е в училищата, не е съвсем приложим в детските заведения, но по време на периода, в който не бяхме на работа в детските заведения, ние практикувахме обучение от разстояние и нашите учители, за голяма моя радост, се справиха чудесно. Родителите откликнаха, имахме контакта с децата, който е толкова важен за нас, радваха ни техните усмивки, давахме им информация, която дори беше малко по-голяма, повече като време траене от това, което
в началото, нали, искахме да установиме контакт. След това вече се регулираха нещата, но се прие много добре и от деца, и от родители. Даде се възможност родители да преценяват за училищата дали децата да се останат вкъщи или не, и разбира се, по лекарско предписание. Такава възможност има ли за да родителите на деца в детска градина? Разбира се, наредба 5 тези неща ще са... Ще се извинява от отсъствията. Или те не са водят отсъствията? Не. Има самостоятелна форма, която сега с измененията в наредба 5 се олекотиха начините за осъществяване на тази самостоятелна форма. Има вече родители, които имат възможност да го осъществяват. Така че не е панацея. Децата 3-та и 4-та група, знаете, те подлежат на задължително образование, но могат да се възползват от тази самостоятелна форма. Има ли такива добавила желащи? Първа и втора група, децата от първа и втора група при отсъствие. Отсъствията им са служебно извинени, а вече подготвителните 3-та и 4-та група очакваме да бъде увеличен брой от 10 на 20 дни. Дните, които са признати за отсъствие по уважителни причини, и се надяваме другото време те да бъдат присъствени, да бъдат да присъстват в детското заведение. Добре, благодаря ви много. Останах, разбира се, въпроси, които не можахме да зададем, но пък ви каня отново, за да в хода на учебната година със сигурност ще излязат и нови. Още повече, че сложни месеци ни предстоят, поне така казват всички експерти в областта. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. А сега към една много благородна инициатива, поредна такава на утре, маратонецът Краси Георгиев, който отново предизвиква себе си с благородна цел. Ще дърпа пикап за 72 часа в помощ на хора с различни психични разстройства. Боряна Черганова отново сега ще включим при една от тренировките на Краси, часове преди старта на предизвикателството. Здравей, Боряна! Здравей, Хриси! Аз се опитвам да си представя колко може да тежи един пикап, за да бъде изтеглен. Той е около 2 тона. Само тази гирчка наистина на мен ми причинява много трудности, но все пак Краси Георгиев, знаете, няма граници за него. Той ще тегли пикапа 72 часа. Всичко това с благотворителна цел за хората с психични разстройства. Подробностите ще ни каже самият той, а цялата инициатива, нека да кажем, че е свързана с Европейската седмица на спорта. София, знаете, че е домакин. Краси, добро утро, здравей! Здравейте. Аз оставям тази гиричка веднага, защото наистина е доста тежка. Тежка е. Не знам как ще влачиш товара на пикапа, 72 часа. А 72 часа няма да е, 27,5. 72 часа е доста, нали? От 27 часа и половина цифрата идва от... Знаеш, в Пловдив правихме 55 часа бягането. Така че 27,5 е половината на 55. Оттам идва всичко това. Така, обърнахме числата. Как обаче ти ще обърнеш в твоя полза килограмите на един пикап? Два тона е много. Два тона наистина е много, но пък аз имам добра мотивация. Мисъл, каузата, за която ще оправя всичко това е да подпомагаме психичното здраве. Една платформа, Кожа се казва, което подпомага психичното здраве, което е изключително важно. Последните месеци знаем какво стана и много хора са... така става, че те... по-голям стрес с тази пандемия, с тези локдаун. И аз си казах, бе, дайте да помогнем, както можем. Аз така мога. Малко по-различно от бягането, но пък... Тежестта, която хората с психични проблеми носят без тя да се вижда, ти по някакъв начин ще изобразиш с този... Ами, с теглянето това на това е една от причините да засхвана тега топ пикап, защото ние се срещаме постоянно с хора на улицата, в кафето и не знаем кой какъв това носи. И това искам да изобразя и да покажа на хората, че бъдете по-мили с всички, които се срещаме. Не знаем какво теглят, какво носят, какво имат на плещите си. И точно това ми действие ще помага за това да сме по-добри с всички останали. Физическите упражнения при всички положения помагат на психиката и на това да бъдем и психично здрави. Ти в момента тренираш. Как тренираш всъщност, за да можеш да се справиш с тези 27 часа? Ами последните 9 месеца започнах. Аз съм бегач, знаеш. И последната година започнах... Можем да показваме на нашите зрители част от твоите тренировки, докато ни разказваш. По-силови неща започнах да правя, защото 2 тона си е 2 тона. Така че, ако искаш, знаеш какво? Ето малки чук. Малки чук е за тебе. Ако имах малък чук, уважаеми зрители, сега ще видите какво ще направя. Това е около 4 килограма. Няма да изпея песента на Емил Димитров. Да.
И ето тази гума, там виждаш ли? Така. Така. Това е една от тренировките ми, които аз правя. Така че, Боби... Пази се аз. Би, ела при мен, е. И двамата покажем на хората. Адега. Така. Много помага с раменете. Искам да ви кажа, уважаеми зрители, че е много освобождаващо. Нали? Да, и за психиката, със сигурност. Айде още веднъж. Ако имате нерви. Да. Ако имате лоши мисли, така всичко изчезва. 500 килограмовата гума. Така, друго, какво правиш? Ами също така... Лицеви опори? Лицеви опори. Това просто няма начин, нали? Краката ще ми трябва доста, нали, ще тегла все пак 2 тона и правят по-лесни упражнения, да кажем, ето тук. Съм с тежест. Добре, имам една жилетка 10 кг, с нея тренирам по принцип. Така. И тук, качваш си и слизаш. Като го направиш 1000 пъти си... Ще можеш и пикап да теглиш. Да. Добре, 1000 пъти, аз слизам на втория. Лицевите опори, дай да направим лицеви опори. Айде, лицеви. Да накараме и нашите зрители да се задействат. Добре, хора, по някакъв начин. Добре, сега е време за лицевите 9 часа. Ай, с нас. Преди 9 лицеви опори, всеки, който си е вкъщи, оставя кафето. Да. Айде. И на земята. По колко? Ми ще направим ни колко? 300. За да може да се изтегли един пикап, колко? Ами аз правя по 100-150 на ден, по принцип. Айде още няколко. Добре се движиш, в смисъл. Така че лиси са изключително важни и много помагащи. Добре. Спря на време. Спря на време. Не, ти добре изглеждаш, в смисъл много добре се правиш. Така. Започнах повече тежести да вкарам в тренировката ми. Штанги на лежанка. Обръщаме гуми. Тази няма да обръщаме, защото тя е 400 кг, така че не съм толкова силен. Но просто много ми се промени режима. Нека да кажем тази събота и неделя, къде, кога, какво ще се случи? На стадион Раковски. Елате, който може, ще има различни активности там. Ще има ръгби, ще имаме волейбол, ще имаме баскетбол. Инес Собашко ще дойде, Кирил Райков. Ще имаме футбол на другия ден. Просто много готи хора ще се брат да показват различни спортове, докато аз тегля. Така че елате, доведете децата си, ще е много готино. И да помогнем на тази платформа за психично здраве. И да опитаме нещо ново. Това е идеята. Краси, със сигурност ще има нужда и от подкрепа, защото 27 часа да се тегли двутонен пикап наистина не изглежда лесна работа или най-малкото не е лека задача. Да, но пък хората наоколо ще ме мотивират. Винаги са го правили и аз им благодаря за предишните събития. Винаги са били до мен, така че аз се надявам пак да са тук. Така, тази събота и неделя, Европейската седмица на спорта в София ще бъде отбелязана по този начин. Стискаме палци на Краси. Боряна, ти при всяко включване с него ставаш в все по-добра спортна форма. Може да вземеш един чук за телевизията. Но интересните теми в ефира на Българската национална телевизия и любопитните сюжети продължават на терена на 100% будни. Мария Андонова и Стефан Щерев, сега ще разберем какво са ни приготвили. Добро утро! Добро утро! Тук брендата подготвяме. Да, крием се зад маската на 100% будни, ама при нас не е само маска. Това ние наистина сме си будни. Очакваме и 100% будната Алекс Сърчеджева при нас, с която ще си говорим за новите предизвикателства и отминаваме следващото лято. Също така ще си говорим и за ще ограничат ли седмото изкуство новите правила за наградите Оскар. Ще си говорим с киножурналистите Стаси Айви и Влади Апостолов. И много интересна тема, мисля, че и теб ще те заинтригува. Помощ, имам нарцистичен шеф. Как да се справим, ако попаднем в капана на такъв началник? Отговорите днес ще търсим от психолога Анна Тодорова. И ще завършим с нещо изключително любопитно. Ансамбъл Филип Кутев в условията на COVID-19 или как да оцелее изкуството на българската народна песен. Добре, благодаря ви. Да, нарцис е около мен колкото искаш, така че ще гледам с интерес. Така слагаме точка на днешното ни предаване. Останете с новините в 9 до утре, точно в 6. Денят започва.